8 троицата на троиците. 1.06.8.1.1170.4 На нас не ни е лесно да опишем на човешкия разум същността на троицата на троиците. Тази троица представлява действителната съвкупност на всецелостността на емпиричната безкрайност в този вид, в който тя се изразява в теоретически безкрайния характер на реализацията на вечността. В троицата на троиците емпиричното безкрайно достига до такова ниво, на което се отъждествява с екзистенциалното безкрайно, при което и двете представляват единно цяло в доемпиричното, доекзистенциалното аз съм. Троицата на троиците е окончателно изражение на всичко, което се подразбира в 15-те три единства и свързаните с тях тройствени съюзи. На относителните същества е трудно да разберат окончателните същности, били те екзистенциални или емпирични, затова такива същности винаги трябва да се представят като относителни категории. 1.06.8.2.1170.5 Троицата на троиците съществува в няколко аспекта. Тя съдържа възможности, вероятности и неизбежност, поразяващи въображението на същества, нивото на които значително превишава нивото на човека. Тя съдържа изводи, за които вероятно не се досещат небесните философи, тъй като тези изводи са заключени в триединствата, а триединствата, в крайна сметка, са непостижими. 1.06.8.3.1170.6 Съществуват няколко начина за описване на троицата на троиците. Ние избрахме концепцията с трите нива, а именно 1.06.8.4.1170.7.1 Нивото на трите троици. 1.06.8.5.1170.8.2 Нивото на емпиричното божество. 1.06.8.6.1170.9.3 Нивото на аз съм. 1.06.8.7.1170.10 Това са нива на все по-голямо обединяване. В действителност троицата на троиците е първото ниво, докато второто и третото нива са производни обединения на първото ниво. 1.06.8.8.1171.1 Първото ниво. Смята се, че на това изначално ниво на обединяване трите троици функционират като безупречно синхронизирани, макар и различни, групи божествени личности. 1.06.8.9.1171.21 Райската троица, обединението на трите райски божества, бащата, сина и духа. Следва да се помни, че райската троица подразбира тройствена функция, абсолютна функция, трансцендентална функция, троица на пределността и крайна функция, троица на върховността. Райската троица е всяко от тях и всички тях винаги и във всеки момент. 1.06.8.1.0.1171.32 Пределната троица, божественото обединение на висшите създатели, Бог Висшия и архитектите на мирозданието. Макар че това адекватно изразява аспектите на божествеността на дадената троица, следва да се отбележи, че съществуват други фази на дадената троица, които обаче се представят като намиращи се в съвършено съгласуване с аспектите на божествеността. 1.06.8.1.1171.43 Абсолютната троица, групата, състояща се от Бог Висшия, Бог Пределния и завършилия Вселенския път по отношение на всички ценности на божествеността. Някои други аспекти на тази триединна група са свързани с онези ценности на разширяващия се космос, които не се отнасят към божествеността. Но те се обединяват от аспектите на божествеността подобно на това, както енергийните и личностни аспекти на емпиричните божества се намират по-настоящем в процес на емпиричен синтез. 1.06.8.1.2.1171.5 Обединяването на тези три троици в троицата на троиците създава възможности за неограничена интеграция на реалността. Тази група заключава в себе си причинното, промеждутъчното и окончателното, пораждащото, реализиращото и завършващото, източниците, съществуването и предназначението. Партньорството на Отеца и Сина преминава стадиите на съюза на Сина и Духа, след това на Духа и Висшия и по-нататък, на Висшия и Пределния, Пределния и Абсолютния, чак до Абсолютния и Отеца Безкрайния, завършека на целия цикъл на реалността. Подобно на това в другите аспекти, не толкова непосредствено свързани с божествеността и личността, първият велик източник и център самопретворява безграничността на реалността около кръга на вечността, от абсолютността на самосъществуването, чрез нескончаемостта на саморазкриването, до окончателността на самопретворяването, от абсолюта на екзистенциалните същности до завършеността на емпиричните същности. 1.06.8.1.3.1171.6 Второто ниво. Координацията на трите троици неизбежно води до асоциативен съюз на емпиричните божества, които по своя произход са свързани с тези троици. Същността на това второ ниво понякога се излага по следния начин. 1.06.8.1.4.1171.7.1
Висшето, Божеството, явяващо се следствие от единството на райската троица в емпирична връзка с синовете създатели и съзидателните деца на райските божества. Висшето божество е въплътеният в божеството завършек на първия стадий на крайната еволюция. 1.06.8.1.5.1171.8.2. Пределното, божеството, явяващо се следствие от възникналото единство на втората троица, трансцендентално и абсолютно въплъщение на божествеността. Пределното се заключава в разноаспектното единство на много качества и съответната човешка представа трябва да включва поне тези аспекти на пределността, които се отнасят към контрола и управлението, които са лично познаваеми и напрегнато обединяващи. Но съществуват също така и много други неразкрити аспекти на това възникнало божество. Макар че пределното и висшето божество са съпоставими, те не са идентични, както пределното не е просто разширение на висшето. 1.06.8.1.6.1172.1.3. Абсолютното. Съществуват многобройни теории по отношение на характера на този трети член от второто ниво на троицата на троиците. Бог Абсолютът е неизменно свързан с това обединение като личностно следствие на окончателната функция на Абсолютната Троица и при все това Божеството Абсолют е екзистенциална реалност, съществуваща във вечността. 1.06.8.1.7.1172.2. Концептуалната трудност по отношение на този трети член се заключава в това, че допускането на такъв член действително предполага наличието на само един Абсолют. Теоретически, ако такова събитие се случеше, ние бихме станали свидетели на емпиричното обединяване на трите абсолюта в единно цяло. И нас ни учат, че в безкрайността и екзистенциално съществува само един абсолют. Макар че по-малко от всичко е понятно кой може да бъде този трети член, често се постулира, че той може да се състои от божеството абсолют, всеобщия абсолют и безусловния абсолют, по някакъв начин свързани и проявяващи се в космоса. Несъмнено е, че троицата на троиците едва ли би могла да постигне пълнота на функцията без пълно обединение на трите абсолюта, а трите абсолюта едва ли могат да бъдат обединени без пълната реализация на всичките безкрайни потенциали. 1.06.8.1.8.1172.3. Възможно най-малкото изкривяване на истината би било да се смята третият член на троицата на троиците за всеобщ абсолют, при условие, че зададената концепция всеобщият абсолют е не само статичен и потенциален, но и асоциативен, но ние все още не разбираме отношенията към съзидателните и еволюционни аспекти на функциите на всеобхватното божество. 1.06.8.1.9.1172.4. Макар че е трудно да се състави завършена представа за троицата на троиците, условната представа е не толкова сложна. Ако второто ниво на троицата на троиците се схваща като личностно в основата си, става напълно възможно да се постулира съюз на Бог Висшия, Бог Пределния и Бог Абсолюта като личностно следствие от съюза на личностните троици, предшестващи тези емпирични божества. Ние се придържаме към мнението, че тези три емпирични божества несъмнено ще се обединят на второто ниво, което ще стане пряко следствие от растящото единство на предшестващите ги и причинни троици, съставляващи първото ниво. 1.06.8.2.0.1172.5. Първото ниво се състои от трите троици, второто ниво съществува като личностно обединение на емпирично еволюиращите, емпирично възникнали и емпирично екзистенциални личности на божествата. И независимо от всяка концептуална трудност в разбирането на пълната троица на троиците личностното обединение. На тези три божества на второто ниво се появи в нашата вселенска епоха в придобиването на божествени качества от Маджестон, който беше актуализиран на това второ ниво от божеството Абсолют, действащо чрез пределното и в отговор на изначалната съзидателна повеля на висшето същество. 1.06.8.2.1.1172.6. Третото ниво. Безусловната хипотеза за второто ниво на троицата на троиците обхваща корелацията на всеки аспект от всеки вид реалност, който е съществувал, съществува или би могъл да съществува в цялата безкрайност. Висшето същество е не само дух, но също така и разум, сила и опит. Бог Пределният е всичко това и много повече, докато съвместната концепция за единството на Божеството Абсолют, всеобщия Абсолют и безусловния Абсолют включва абсолютната завършеност на реализацията на цялата реалност. 1.06.8.2.2.1172.7. В съюза на Бог Висшия, Бог Пределния и завършения Абсолют може да се извърши функционално възсъединяване на тези аспекти на безкрайността, които бяха изначално сегментирани от Аз Съм и следствие на които беше появата на седемте Абсолюта на безкрайността. Макар че философите на Вселената смятат това за изключително малко вероятно, ние все пак често си задаваме въпроса, ако предположим, че второто ниво на троицата на троиците някога постигне троично единство, какво ще стане вследствие на такова единение на божествата? Ние не знаем отговора на този въпрос, но сме уверени, че това би довело до непосредствена реализация на Аз Съм като емпирично постижима същност.
От гледна точка на личностните същества това би могло да означава, че непостижимото аз съм е станало познаваемо в опита като Отеца Безкрайния. Какви могат да бъдат абсолютните предназначения от неличностна гледна точка е друг въпрос, отговор на който може да даде само вечността. Но гледайки на тези отделни възможности като личностни създания, ние стигаме до извода, че окончателното предназначение на всички личности е окончателното познаване на всеобщия баща на тези личности. 1.06.8.23.1173.1 от философска гледна точка в миналата вечност има само аз съм, освен него няма нищо. Гледайки напред в бъдещата вечност, ние не виждаме някаква възможност за изменение на аз съм като екзистенциална същност, но сме склонни да предвидим колосални промени по отношение на емпиричната същност. Подобна концепция за аз съм предполага пълно самопретворяване, тя обхваща тези безкрайни милиарди личности, които станаха волеви участници в саморазкриването на аз съм и които ще останат във вечността абсолютни волеви частици от всеобхватната безкрайност, окончателни синове на абсолютния баща. 9. Екзистенциалното безкрайно обединение. 1.06.9.1.1173.2 в концепцията за троицата на троиците ние постулираме възможно емпирично обединяване на безпределната реалност и понякога предполагаме, че всичко това може да стане в пределно отдалечената вечност. Но в тази епоха присъства действителното съществуващо обединение на безкрайността, то също така съществуваше и във всички минали и ще съществува във всички бъдещи вселенски епохи, подобно обединение екзистенциално присъства в райската троица. Обединяването на безкрайността като емпирична реалност е невероятно отдалечено събитие, но безусловното единство на безкрайността още сега преобладава в дадения момент на вселенското съществуване и обединява наличните в цялата реалност различия с екзистенциално величие, което е абсолютно. 1.06.9.2.1173.3, когато крайните създания се опитват да представят безкрайното обединение на окончателните нива на завършената вечност, те се сблъскват с интелектуалните ограничения, присъщи на тяхното крайно съществуване. Времето, пространството и опитът се ограничават от способността на създанията за формиране на представи, и при все това без време, извън пространството и освен в опита нито едно създание не е способно да постигне даже ограничено разбиране на вселенската реалност. Без усещане за времето никое еволюционно създание не би могло да постигне отношение с последователността. Без чувство за пространство никакво създание не би могло да разбере отношенията на едновременност. Без опита еволюционното създание не би могло даже да съществува, само седемте абсолюта на безкрайността действително излизат извън пределите на опита и даже те в някои аспекти могат да бъдат емпирични. 1.06.9.3.1173.4 Времето, пространството и опитът са най-големите помощници на човека в относителното възприемане на реалността и едновременно с това неговите най-големи препятствия за пълното възприятие. Смъртните и много други вселенски създания са принудени да осмислят потенциалното като актуализируемо в пространството и реализируемо във времето, но целият този процес представлява пространствено-времево явление, в действителност неставащо в рая и вечността. На абсолютно ниво няма нито време, нито пространство, всичко потенциално там може да се възприема като актуално. 1.06.9.4.1173.5 Концепцията за обединяването на цялата реалност, било в днешната, било в някаква друга вселенска епоха, има принципно двойствен характер, екзистенциален и емпиричен. Подобно единство се намира в процес на емпирична реализация в троицата на троиците, но степента на очевидната актуализация на тази тройна троица е право пропорционална на изчезването в космоса на обусловеността и несъвършенствата на реалността. Но всеобхватната интеграция на реалността безусловно, вечностно и екзистенциално присъства в райската троица, в която, в същия този момент от вселенската история, безкрайната реалност е абсолютно обединена. 1.06.9.5.1174.1 Парадоксът, създаден от емпирични и екзистенциални възгледи, е неизбежен и основан отчасти на това, че и райската троица, и троицата на троиците са взаимоотношения с вечността, всяко от които е постижимо за смъртните само като пространствено-времева относителност. Човешката представа за постепенната емпирична актуализация на троицата на троиците от гледна точка на времето трябва да бъде допълнена от допълнителния постулат за това, че тя вече е фактически съществуваща от гледна точка на вечността. Но как могат да се примирят тези два възгледа? На крайните смъртни ние предлагаме да приемат истината за това, че райската троица е екзистенциално обединяване на безкрайността и че неспособността да бъде открито действително присъствие и завършено изражение на емпиричната троица на троиците е отчасти следствие на ответното изкривяване, предизвикано от 1.06.9.6.1174.1. Ограничение човешки мироглед, неспособността да се постигне концепцията за безусловна вечност. 1.06.9.7.1174.32
Несъвършеният човешки статут, отдалечеността от абсолютното ниво на емпиричните същности. 1.06.98.1174.4. Целта на човешкото съществуване, факта, че човечеството е замислено като развиващо се за сметка на опита и поради това, по силата на своята природа и същност, трябва да зависи от опита. Само абсолютът може да бъде и екзистенциален, и емпиричен. 1.06.99.1174.5. Фрейската троица всеобщият баща представлява аз съм на троицата на троиците и невъзможността за опитно познание на отеца като безкрайност се обяснява с ограничеността на крайното битие. Концепцията за екзистенциалното, обособеното, съществуващото преди троицата и непостижимото аз съм, както и постулатът на емпиричното, съществуващо след троицата на троиците и постижимото аз съм, са една и съща хипотеза. В безкрайното не е станало никакво действително изменение. Цялото предполагаемо развитие се обяснява с разширяващите се възможности за възприемане на реалността и правилното разбиране на космоса. 1.06.9.1.1174.6. В крайна сметка аз съм трябва да съществува преди всичко екзистенциално и след всичко емпирично. Макар че такива идеи може да не проясняват парадоксите на вечността и безкрайността, възникващи в човешкия разум, те трябва поне да подтикнат такъв краен интелект към нови усилия, насочени към решаването на тези безкрайни проблеми, тези проблеми, които ще продължат да ви озадачават в Селвингтон, а също така и по-късно, като завършили и в последствие, в продължение на цялото нескончаемо бъдеще, по вашия вечен път в необятните простори на Вселените. 1.06.9.1.1.1174.7. Рано или късно всички вселенски личности започват да осъзнават, че окончателното търсене на вечността се заключава в нескончаемото изследване на безкрайността, непрекратяващата се експедиция в абсолютността на първия източник и център. Рано или късно всички ние започваме да осъзнаваме, че всеки растеж на създание е пропорционален с отъждествяването с Отеца. Ние стигаме до разбирането на това, че претворяването в живота на волята на Отеца е безсрочен пропуск за нескончаемите възможности на самата безкрайност. Някога смъртните ще разберат, че успехът в търсенето на безкрайното е право пропорционален на постигането на подобие на Отеца и че в тази вселенска епоха реалностите на Отеца се разкриват в качествата на божествеността. И тези качества на божествеността се освояват от личностите на вселенските създания в опита на божествения живот, а божественият живот означава претворяване в живота на волята на Бога. 1.06.9.1.2.1175.1 за материалните, еволюционните, крайните създания. Животът, основан върху претворяване в него на волята на Отеца, води непосредствено към върховността на духа в областта на личността и с една крачка приближава такива създания към разбирането на Отеца безкрайния. Такъв посветен на Отеца живот е живот, основан на истината, възприемащ красотата и изпълнен с добродетели. Такова познало Бога същество е вътрешно озарено от поклонение, а в своите външни прояви е изцяло посветено на искреното служене на всеобщото братство на всички личности, служене и помощ. Изпълнени с милосърдие и подбуждани от любовта, докато всички тези жизнени качества се обединяват в еволюиращата личност на все по-високи нива на космическа мъдрост, самопретворяване, търсене на Бога и поклонение на Отеца. 1.06.9.1.3.1175.2 представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Орантия. Документ 106 части съдържание. Документ 108. Документ 107. Произход и същност на настройчиците на съзнанието. 1.07.0.1.1176.1. Макар че всеобщият баща лично се намира в рая, в самия център на Вселените, той също така действително присъства в световете на пространството в разума на своите безбройни деца на времето, тъй като той пребивава в тях в качеството на таинствените наблюдатели. Вечният баща е безкрайно далеч от своите смъртни синове и едновременно с това, свързан с тях с най-съкруваната връзка. 1.07.0.2.1176.2. Настройчиците са реалността на любовта на Отеца, въплътена в душите на хората. Те са истинският заключен в смъртния разум залог за вечния път на човека. Те представляват същността на усъвършенстваната личност на завършващ човек, предкусвана във времето с постепенното освояване на божествения метод, благодарение на който, възхождайки крачка след крачка от една вселена към друга, човек подчинява своя живот на волята на Отеца. Докато действително не постигне божественото присъствие на своя райски баща. 1.07.0.3.1176.3. Повелявайки на човека да бъде така съвършен, както е самият той Бог слезе като настройчик, за да стане емпиричен партньор на човека в постигането на означената по такъв начин небесна цел.
Частицата на Бога, пребиваваща в разума на човека, е абсолютна и безусловна гаранция за това, че човек може да намери всеобщия баща в съюз с божествения настройчик, който дойде от Бога, за да намери човека и да го превърне в син още по време на живота му в плът. 1.07.04.1176.4 Всеки смъртен, видял си на Създател, е видял всеобщия баща и в този, в когото пребивава божественият настройчик, пребивава и райският баща. Всеки смъртен, който осъзнато или неосъзнато следва ръководството на пребиваващия в него настройчик, живее в съгласие с волята на Бога. Осъзнаването на присъствието на настройчика е осъзнаване на присъствието на Бога. Вечното сливане. На настройчика с еволюционната душа на човека е фактически опитна. Вечният съюз с Бога като вселенски партньор на Божеството. 1.07.05.1176.5 Именно настройчикът пробужда в човека неутолимо желание и постоянен стремеж да стане такъв като Бога, да постигне рая, където в действителното присъствие на Божеството човек ще може да се покланя на безкрайния източник на Божествения дар. Настройчикът е живото присъствие, което непосредствено съединява смъртния син с неговия райски баща, притегляйки го все поблизо и поблизо към Отеца. Присъствайки в нас, настройчикът компенсира, изравнявайки колосалното напрежение на Вселената, създадено от разстоянието, отделящо човека от Бога, а също така и степента на частичност на човека в сравнение с всеобщността на вечния баща. 1.07.06.1176.6 Настройчикът е абсолютна същност на безкрайно същество, заключена в разума на крайното създание, същност, която в зависимост от избора на такъв смъртен е способна в крайна сметка да завърши този временен съюз между Бога и човека и наистина да създаде нов тип същества за нескончаемо вселенско служене. Настройчикът е божествена вселенска реалност, фактическо изразяване на истината за това, че Бог е баща на човека. Настройчикът е безупречният космически компас на човека, неизменно и безпогрешно обръщащ душата към Бога. 1.07.07.1177.1 В еволюционните светове волевите създания преминават през три общи стадия на развитие, от пристигането на настройчика до възмъжаването, на Урантия това става на възраст от около 20 години, наставниците понякога се наричат преобразуватели на съзнанието. След това и чак до настъпването на зрелостта, на приблизително 40 години, таинствените наставници се наричат настройчици на съзнанието. След достигането на зрелостта и до освобождаването от плът за тях често говорят като за регулатори на съзнанието. Тези три стадия на смъртния живот никак не са свързани с трите стадия на прогреса на настройчика във възпроизвеждането на разума и еволюцията на душата. 1. Произходът на настройчиците на съзнанието. 1.07.1.1.1177.2 След като настройчиците на съзнанието са същност на изначалното божество, никой не може да се смята в правото си да разсъждава авторитетно за тяхната природа и происход, аз мога само да разкажа за преданията на Селвинтон и възгледите на Увърса. Аз мога само да поясня нашето отношение с тези таинствени наставници и свързаните с тях същества, които се срещат по цялата голяма вселена. 1.07.1.2.1177.3 Независимо от различията в мненията относно метода на посвещаване на настройчиците на съзнанието съществува единен възглед за техния происход. Всички са съгласни, че те произхождат непосредствено от всеобщия баща, първият източник и център. Те не са създадени същества, те са фрагментарни образования, представляващи фактическото присъствие на безкрайния Бог. Както и техните много наброй неразкрити съюзници, настройчиците са чиста, с нищо не смесена божественост, безусловни и пълноценни частици на Божеството, те са от Бога и, доколкото ние сме способни да разберем. Те са Бог. 1.07.1.3.1177.4 На нас не ни е известно от кой момент започва тяхното разделно съществуване извън абсолютността на първия източник и център, не знаем и техния брой. Ние почти нищо не знаем за тяхното съществуване до пристигането на планетите на времето и внедряването им в човешкия разум, но от момента на вселяване в разума ние в по-голяма или по-малка степен сме запознати с тяхната космическа еволюция чак до завършека на триединното им предназначение, придобиването на личност чрез сливането си с един. От възходящите смъртни, придобиване на личност с разрешението на всеобщия баща или освобождаване от известните задания, изпълнявани от настройчиците на съзнанието. 1.07.1.4.1177.5 Макар да не притежаваме достоверни знания, ние при все това предполагаме, че броят на настройчиците постоянно расте с нарастването на вселените и с увеличаването на количеството кандидати за сливане. Но напълно е възможно да грешим, опитвайки се да присвоим на настройчиците количествено изражение, както и самият Бог, тези фрагменти на неговата непостижима природа могат да бъдат екзистенциално безкрайни. 1.07.1.5.1177.6 Методът на поява на настройчиците на съзнанието се отнася към една от неразкритите функции на всеобщия баща.
Ние имаме основание да предполагаме, че нито един от другите абсолютни партньори на първия източник и център няма никакво отношение към създаването на частиците на Отеца. Настройчиците са буквално и вечно божествени дарове, те са на Бога, от Бога и подобни на Бога. 107.1.6.1177.7 в отношенията си с слилите се с тях създанията. Демонстрират божествена любов и духовна опека, които изчерпващо потвърждават, че Бог е дух. Но в допълнение към това трансцендентално служене стават много неща, които никога не са разкривани на смъртните от Орантия. Недокай разбираме ние и това, което в действителност става, когато всеобщият баща отдава своя частица, на която предстои да стане личност на създание на времето. Възходящото развитие на райските завършили за сега все още не е разкрило всички възможности, заключени в това небесно партньорство между човека и Бога. В крайна сметка частиците от Отеца трябва да са дарът на абсолютния Бог за тези създания, чийто път включва възможността за постигане на Бога като абсолют. 107.1.7.1178.1 Както всеобщият баща фрагментира своето доличностно божество, така безкрайният дух индивидуализира частиците на своя предразумен дух за внедряване и действително сливане с еволюционните души на спасилите се смъртни, отнасящи се към типа сливане с духа. Но вечният син по своята природа не се поддава на такава фрагментация, духът на първородния син е или всеобхватен, или конкретно личностен. Създанията, отнасящи се към типа сливане с сина, се обединяват с индивидуализираните дарове на духа на синовете създатели, децата на вечния син. 2. Класификацията на настройчиците. 107.2.1.1178.2 Настройчиците се индивидуализират като безопитни същности и на всеки от тях предстои да стане освободен, слел се или личностен наставник. Ние предполагаме, че съществуват 7 категории настройчици на съзнанието, макар че не докрай разбираме тази класификация. Обикновено използваме следните названия за различните категории. 107.2.2.1178.3.1 Безопитни настройчици, тези, които за пръв път служат в разума на еволюционни кандидати за вечно спасение. В аспекта на вечността таинствените наставници са еднообразни в своята божествена природа. Напускайки за пръв път сферата на Божеството, те са еднакви в своята емпирична природа, появата на последващите емпирични различия е резултат от практическия опит на вселенското служене. 107.2.3.1178.4.2 Опитни настройчици, тези, които са прослужили в течение на един или няколко периода заедно с волеви създания в световете, където се извършва окончателно сливане с индивидуалността на временното създание и индивидуализираната частица от духа на третия източник и център в неговото проявление в локалната вселена. 107.2.4.1178.5.3 Висши настройчици, тези наблюдатели, които са извършили пътешествия във времето, служейки в еволюционните светове, но чието човешки партньори по една или друга причина са се отклонили от вечния живот, както и тези, които в последствие са били отправени за служене на други смъртни, населяващи други еволюционни светове. Макар че висшият настройчик не е по-божествен от безопитния наставник, той притежава голям опит и е способен да извършва в човека това, което не е по силата на по-малко опитния настройчик. 107.2.5.1178.6.4 Изчезнали настройчици. Тук в нашите усилия да проследим пътя на развитие на таинствените наблюдатели се появява празнота. Съществува четвърти стадий на служене, по отношение на който ние не можем да кажем нищо определено. Мелхиседек учат, че настройчиците от четвърти стадии изпълняват особени поръчения, странствайки по Вселената на Вселените. Единичните посланици са склонни да предполагат, че настройчиците се съединяват с първия източник и център, използвайки това време за живителна връзка с самия Отец. Напълно вероятно е настройчикът да е способен да странства по света и едновременно да се намира в единение с вездесъщия Отец. 107.2.6.1178.7.5 Освободени настройчици, тези таинствени наблюдатели, които са завинаги освободени от временно служене на смъртните от еволюиращите сфери. Какви функции могат да изпълняват те, ние не знаем. 107.2.7.1179.1.6 Слели са настройчици, завършили, тези, които са се слели с възходящите създания на свръхселените, вечностните партньори на временните възходящи същества от райския корпус на завършилите. Настройчиците на съзнанието обикновено се сливат с възходящите смъртни на времето и заедно с такива спасени смъртни се регистрират при посещенията си на сферите на възхода, те следват пътя на възходящите същества. След сливането с възходящата еволюционна душа настройчикът явно преминава от абсолютното екзистенциално ниво на Вселената в крайното емпирично ниво на функционалното обединение с възходящата личност.
Макар че Слелият се настройчик запазва всички качества на екзистенциалната божествена природа, той става неразривно свързан с възхода на спасения смъртен. 1.07.28.1179.27. Личностните настройчици, тези, които са служили в инкарнирани райски синове, както и тези, които са се здобили с необикновени постижения в течение на пребиваването в смъртните, но чието подопечни са отхвърлили спасението. Имаме основания да предполагаме, че такива настройчици придобиват личностен статут по препоръки от извечно древните на тази свръхселена, в която са изпълнявали своята задача. 1.07.29.1179.3 съществуват много варианти за класифицирането на тези таинствени частици на Бога, в зависимост от вселената на служенето, успешността на пребиваването в индивидуалния смъртен и даже по расовия произход на смъртния кандидат за сливане. 3. Сферата на божествата, родина на настройчиците. 1.07.3.1.1179.4 цялата вселенска дейност, свързана с изпращането, управлението, ръководството и възвръщането на таинствените наставници след служенето във всичките седем свръхвселени, изглежда съсредоточена в свещената сфера, сферата на божествата. Доколкото ми е известно, никой освен настройчиците и другите същества на Отеца никога не е бил на тази сфера. Напълно вероятно е сферата на божествата да е родина както на настройчиците, така и на много неразкрити доличностни същества. Ние предполагаме, че тези събратя могат да бъдат по някакъв начин свързани с днешното и бъдещо служене на таинствените наставници. Но ние не знаем това със сигурност. 1.07.3.2.1179.5 Когато настройчиците на съзнанието се връщат при Отеца, те се връщат в сферата на техния предполагаем произход, сферата на божествата. Възможно е като част от този опит да има непосредствен контакт с райската личност на Отеца, точно както и с особеното проявление на божествеността на Отеца, която, както се съобщава, се намира на тази тайна сфера. 1.07.3.3.1179.6 Макар че ние знаем по нещо за всичките седем тайни сфери на рая, за сферите на божествата ни е известно по-малко, отколкото за другите. Съществата с високи духовни категории получават само три божествени предписания, а именно 1.07.3.4.1179.7.1. Винаги да проявяват надлежното уважение към опита и способностите на старшите и висшестоящи същества. 1.07.3.5.1179.8.2 Винаги да се отнасят тактично към ограниченията й. Неопитността на младшите и нишестоящите същества. 1.07.3.6.1179.9.3 Никога да не се опитват да посетят сферата на божествата. 1.07.3.7.1179.10 Аз често съм размишлявал за съвършената безполезност на моето хипотетично посещение на сферата на божествата. Възможно е никога да не видя нито един местен обитател, с изключение на личностните настройчици, които съм виждал и на други места. Аз съм абсолютно уверен в това, че на сферата на божествата няма нищо, което би представлявало за мен някаква ценност или което би могло да ми бъде от полза. Нищо, което би могло съществено да спомогне за моя растеж и развитие, иначе нямаше да ми бъде забранено да се появявам там. 1.07.3.8.1180.1 Предвид това, че сферата на божествата не може да ни даде никакви или почти никакви сведения за природата и произхода на настройчиците, ние сме принудени да се здобиваме с информация от всевъзможни източници, явява се необходимост да събираме, класифицираме и съпоставяме тези натрупани данни, за да получим съдържателна информация. 1.07.3.9.1180.2 Доблестта и мъдростта на настройчиците на съзнанието свидетелстват за това, че те са преминали основна и всестранна подготовка. Предвид това, че те не са личности, тази подготовка трябва да се провежда в образователните учреждения на сферата на божествата. Ние не се съмняваме, че персоналът на училищата за подготовка на настройчиците в сферата на божествата се състои от уникални личностни настройчици. И със сигурност знаем, че начело на този централен наблюдателен корпус стои сега вече личностният настройчик на първия райски син от категорията на Михайловците, завършил своето седмократно посвещение на расите и народите на своята вселена. 1.07.3.1.0.1180.3 Ние наистина знаем много малко за неличностните настройчици, ние общуваме и поддържаме връзка само с личностните категории. Те получават име на сферата на божествата и винаги са известни по име, а не по номер. Личностните настройчици живеят постоянно в сферата на божествата, тази свещена сфера е техен дом. Те напускат тази обител само по волята на всеобщия баща. Само малцина от тях се срещат в пределите на локалните вселени, но повечето от тях присъстват в централната вселена. 4. Същността и присъствието на настройчиците.
1.07.4.1.180.4, да кажем, че настройчикът е божествен, означава само да признаем характера на неговия происход. Крайно вероятно е такава чистота на божествеността да обхваща същността на потенциала на всички атрибути на божеството, които могат да се заключават в подобна частица, въплащаваща абсолютната същност на всеобщото присъствие на вечния и безкраен райски баща. 1.07.4.2.1180.5 Действителният източник на настройчиците трябва да бъде безкраен и чак до сливането му с безсмъртната душа на еволюиращия смъртен реалността на настройчика трябва да граничи с абсолютността. Настройчиците не са абсолюти във всеобщия смисъл, в смисъла на божествата, но е възможно те да са истински абсолюти в пределите на потенциалните възможности, а не относно своята природа. Те са ограничени в екстензивността, но в интензивността на значенията, ценностите и факта те са абсолютни. По тази причина ние понякога наричаме тези божествени дарове условни абсолютни частици на Отеца. 1.07.4.3.1180.6 Нито един настройчик никога не е проявявал. Нелоялност по отношение на райския баща, на низшите категории личностни същества понякога им се налага да се борят със своите нелоялни другари, но никога с настройчици, те са висши и непогрешими в своята божествена област, служене на създанията и функциониране във Вселената. 1.07.4.4.1180.7 Неличностните настройчици са видими само за личностните настройчици. Съществата от моята категория, единичните посланици, а също така и свещените троични духове, са способни да забелязват присъствието на настройчици благодарение на феномена духовна възприемчивост, даже серафимите понякога могат да различат духовното светене, предполагаемо свързвано с присъствието на наставници в материалния разум на човека. Но никой от нас не е способен действително и фактически да вижда настройчиците, докато те не станат личностни, макар тяхната същност да е достъпна за възприятие в съюз със слилите се личности на възходящи смъртни от еволюционните светове. Всеобщата невидимост на настройчиците е убедително свидетелство за техния висок и божествен происход и божествена природа. 1.07.4.5.1181.1 Това божествено присъствие се съпровожда с характерна светлина, духовно светене, което обикновено се свързва с настройчика на съзнанието. Във Вселената не бъдон това светене на. Рая е широко известно като направляваща светлина, на Увърсато се нарича светлината на живота. На Урантия това явление понякога се нарича тази истинска светлина, която освещава всеки роден в този свят. 1.07.4.6.1181.2 Всяко същество, постигнало всеобщия баща, е способно да види личностните настройчици на съзнанието. Настройчиците на всички стадии, точно както и всички останали същества, същности, духове, личности и духовни проявления, винаги са видни за тези висши съзидателни личности, които водят своето начало от райските божества и оглавяват основни правителства на голямата Вселена. 1.07.4.7.1181.3 Способни ли сте вие действително да осъзнаете истинското значение на това, че във вас пребивава настройчик? Действително ли разбирате какво означава да притежаваш абсолютна частица от абсолютното и безкрайно божество, всеобщия баща, пребиваващ във вас и сливащ се с вашата крайна смъртна същност? Когато смъртният човек се слива с неподправената частица на екзистенциалната причина за всеобхватния космос, това завинаги отстранява каквито и да са ограничения за извършваното от такива безпрецедентни и невъобразими партньори. Във вечността човекът ще открива не само безкрайността на обективното божество, но и нескончаемата потенциалност на субективната частица на същия този Бог. Настройчикът винаги ще разкрива на смъртната личност чудото на Бога и такова божествено откровение никога не изчерпва себе си, тъй като настройчикът е от Бога и за смъртния човек той е подобен на Бога. 5. Разумността на настройчиците. 1.07.5.1.1181.4 Еволюционните смъртни са склонни да гледат на разума като на космически посредник между духа и материята, тъй като във вашето разбиране за разума такава е неговата основна функция. Затова на хората е доста трудно да разберат, че настройчиците на съзнанието притежават разум, тъй като настройчиците са частици от Бога, съществуващи на абсолютното ниво на реалността, което не само е доличностно, но също така предшества и всякакво разграничение на енергията и духа. На емонистично ниво, предшестващо диференциацията на енергията и духа, посредническата функция на разума е невъзможна, тъй като не съществуват различия, които биха се нуждали от посредник. 1.07.5.2.1181.5 Тъй като настройчиците са способни да се трудят, планират и обичат, те са длъжни да притежават качества на индивидуалността, съизмерими с разума. Те притежават неограничена способност да общуват един с друг, поточно, това важи за всички видове наблюдатели, освен първия или безопитния тип. Що се отнася до характера и смисъла на техните съобщения, то ние почти нищо не можем да ви разкрием, тъй като това за нас е неизвестно.
Ние също така знаем, че настройчиците трябва да бъдат надарени с някакъв разум, тъй като в противен случай не биха могли да станат личностни. 1.07.5.3.1181.6 Разумността на настройчиците на съзнанието прилича. На разумността на всеобщия баща и вечния син, т.е. разумност, която предшества разумите на съвместния извършител. 1.07.5.4.1181.7 Типът разум, постулиран в настройчика, трябва да напомня многобройните други категории на доличностните образования, които предполагаемо също водят началото си от първия източник и център. Макар че много от тези категории още не са разкрити на Урантия, всичките показват качества на разумност. Тези индивидуализирани образования на изначалното божество също могат да се обединяват с многобройните развиващи се типове несъмъртни. Същества и даже с ограничен брой на еволюционни същества, които са придобили способността за сливане с подобни частици на божеството. 1.07.5.5.1182.1 Когато настройчикът на съзнанието се слива с развиващата се безсмъртна емурантийна душа на спасилия се смъртен, неговият разум се възприема като съществуващ отделно от разума на създанието само до тогава, докато възходящият смъртен постигне духовните нива на прогреса във Вселената. 1.07.5.6.1182.2 След постижението в опита за възход на нивото на завършилите тези духове от шеста степен очевидно преобразуват някакъв елемент на разума, представляващ съюз между определени аспекти на смъртния разум и разума на настройчика, който съюз до тогава е изпълнявал функцията на свързващо звено между божествените и човешки аспекти на възходящите личности. Възможно е това емпирично качество на разума да придобива свойства на върховността и впоследствие да разширява емпиричната способност на еволюционното божество, висшето същество. 6. Настройчиците като чисто духовни. Същности. 1.07.6.1.1182.3 В качеството, в което настройчиците на съзнанието се срещат в опита на създанието, те показват свойствени на духовното влияние присъствие и водителство. Настройчикът действително е дух, чист дух, но не само дух. На нас никога не ни се е отдавало да предложим удовлетворителна класификация на тайнствените. Наблюдатели, всичко, което може да се каже за тях с пълна определеност, е това, че те са наистина богоподобни. 1.07.6.2.1182.4 Настройчикът е вечностна възможност за човека, човекът е личностна възможност за настройчика. Вашите лични настройчици се опитват да ви удохотворят с надеждата да увековечат вашата временна индивидуалност. Настройчиците са изпълнени с прекрасната и самопосвещаваща се любов на бащата на духовните същества. Те истински и божествено ви обичат, те са заключени в разума на хората пленници на духовната надежда. Те жадуват вашият смъртен разум да постигне божественост, което ще сложи край на тяхната самота, ще ги освободи заедно с вас от ограниченията, налагани от материалното обличане и одеждите на времето. 1.07.6.3.1182.5 Вашият път към рая е път на духовните постижения и същността на настройчика постепенно и достоверно ще ви разкрива духовната същност на всеобщия баща. Може би след възхода в рая и. На постъвършителните стадии от вечния път настройчикът ще сътрудничи със своя партньор, някога биш човек, не в духовен, а в някакъв друг план, но възходът към рая и служенето като завършил представляват партньорство между познаващия Бога удохотворяващ смъртен и неговия духовен опекун, разкриващия Бога настройчик. 1.07.6.4.1182.6 Ние знаем, че настройчиците на съзнанието представляват дух, чист дух, вероятно абсолютен дух. Но настройчикът трябва да бъде нещо повече от изключително духовна реалност. В допълнение към предполагаемата разумност в него присъстват също така и факторите чиста енергия. Ако си спомните, че Бог е източник на чистия дух и чистата енергия, няма да ви бъде така. Трудно да разберете, че неговите частици са и едното, и другото. Вярно е, че настройчиците пресичат пространството, използвайки мигновеното действие на всеобщите гравитационни контури на Райския остров. 1.07.6.5.1182.7 Съществуването на подобна връзка на тайнствените наставници с материалните контури на Вселената на Вселените действително озадачава. Но остава си факт това, че те мълниеносно пресичат цялата голяма Вселена по контура на материалната гравитация. Напълно е възможно те да са способни да проникват даже в нивата на външното пространство. Те несъмнено биха могли да проникват в тези региони заедно с гравитационното присъствие на рая и макар че личностите от моята категория, използвайки контурите на разума на съвместния извършител, също са способни да излизат извън пределите на голямата Вселена, ние никога не сме били уверени в това, че ни се е отдавало да забележим присъствието на настройчиците в неизследваните региони на външното пространство. 1.07.6.6.1183.1 Но независимо от това, че настройчиците използват
Контурите на материалната гравитация, те не се подчиняват така, както материално творение. Настройчиците са частици от предшественика на гравитацията, а не нейни следствия, тяхната сегментация се извършва на такова ниво на битието, което хипотетично предшества появата на гравитацията. 1.07.67.1183.2 настройчиците на съзнанието не знаят отдих до. Времето на посвещаването им и чак до деня, когато след естествената кончина на своите смъртни подопечните получават освобождение и се насочват към сферата на божествата. Тези от тях, чието подопечни не преминават през вратата на естествената смърт, не получават даже такъв временен отдих. Настройчиците на съзнанието не се нуждаят от възстановяване на енергията, те са енергия, енергия от най-висшия и най-божествен тип. 7. Настройчиците и личността. 1.07.7.1.1183.3 Настройчиците на съзнанието не са личности, но те представляват реални образования. Те действително и в съвършенство са индивидуализирани, макар че никога не стават неподправено личностни в течение на своето пребиваване в смъртните. Настройчиците на съзнанието не са истински личности, те са истински реалности, реалности в най-чистата им форма, известна във Вселената на Вселените, те са Божественото присъствие. Макар че те не са личности, тях обикновено ги наричат същества, а понякога, имайки предвид духовните аспекти на тяхното днешно служене на смъртните, ги наричат духовни същности. 1.07.7.2.1183.4 Ако настройчиците на съзнанието не са личности и не притежават прерогативи на волята и способност за избор, то как те могат да избират смъртни подопечни и да изразяват доброволно желание да пребивават в такива създания в еволюционните светове? Такъв въпрос е лесно да се зададе, но е напълно възможно все още. Нито едно същество във Вселената да не е намерило точния му отговор. Даже личности от моята категория, единичните посланици, не. Докрай разбират как неличностните образования могат да се даряват с воля, възможност за избор и любов. 1.07.7.3.1183.5 Ние често разсъждаваме за това, че настройчиците на съзнанието трябва да притежават воля на всички доличностни нива на избора. Те по собствена инициатива се внедряват в хората, те планират вечен път за човека, те приспособяват, видоизменят и заменят тези планове с други в зависимост от обстоятелствата и тези действия свидетелстват за наличие на неподправена воля. Те са предани на смъртните, те функционират в кризисни ситуации, те са винаги готови за решителни действия в съответствие с човешкия избор и всичко това са истински волеви реакции. Във всички ситуации, нямащи отношение към областта на човешката воля, те безспорно демонстрират поведение, което свидетелства за използването на възможности във всички отношения, еквивалентни на волята, на височайшето решение. 1.07.7.4.1183.6 Тогава защо тези настройчици на съзнанието са подчинени на волята на смъртните, ако те притежават собствена воля? Както ние предполагаме, това става за това, защото макар волята на настройчиците да е абсолютна по своята природа, тя е доличностна по своето проявление. Човешката воля действа на личностното ниво на вселенската реалност и по целия космос безличностно, неличностно, субличностно и доличностно, неизменно реагира на волята и действието на съществуващата личност. 1.07.7.5.1183.7 По цялата Вселена на създадени същества ви. Неличностни енергии ние виждаме, че волята, волеизявлението, изборът и любовта не съществуват отделно от личността. С изключение на настройчиците и други аналогични същности, ние не. Знаем случаи, когато тези атрибути на личността биха действали в обединение с безличностните реалности. Би било невярно да наричаме настройчика субличностен, точно както би било неправилно да посочваме подобно образование като свръхличностно, но е напълно допустимо да наричаме такова същество доличностно. 1.07.7.6.1184.1 На нашите категории същества тези частици на божеството са известни като божествени дарове. Ние осъзнаваме, че настройчиците са божествени по произход и че те представляват вероятно потвърждение и демонстрация на факта, че Всеобщият баща е запазил за себе си възможността за пряка и неограничена връзка с всички заедно и с всяко от материалните създания по-отделно по цялото пространство на своите наистина неограничени сфери и че всичко това съществува напълно независимо от неговото присъствие в личностите на своите райски синове или опосредства на помощ чрез личността на Безкрайния дух. 1.07.7.7.1184.2 Всяко създадено същество с огромна радост би приело таинствения наставник, но с такава способност са снабдени само еволюционните волеви създания, бъдещите завършили. 1.07.7.8.1184.3 Представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 107 части съдържание документ 109.
Документ 108. Мисия и дейност на Настройчиците на съзнанието. 1.08.01.1185.1. Мисията на настройчиците на съзнанието по отношение на човешките раси се заключава в това, да представят, да бъдат всеобщия баща за смъртните създания на времето и пространството. В това се състои основният труд на божествените дарове. Освен това, тяхната мисия е свързана с възвисяването на смъртния разум и превода на безсмъртната душа на божествените висоти и духовните нива на райско съвършенство. В този опит по преобразуването на човешката същност на преходното създание в божествената същност на вечен завършил настройчиците пораждат уникален тип същество, същество, създавано от вечния съюз на съвършения настройчик и усъвършенстваното създание. При това възпроизвеждането на такова същество би било невъзможно за сметка на някакъв друг вселенски метод. 1.08.02.1185.2. В цялата вселена нищо не е способно да осъществи факта на опита на неекзистенциални нива. Както винаги, безкрайният Бог е изчерпващ и завършен, безкрайно включвайки в себе си всичко освен злото и опита на създанията. Бог е неспособен да сгреши, той е непогрешим. Бог не може емпирично да знае това, което никога не е изпитвал лично, предзнанието на Бога е екзистенциално. Именно за това духът на Отеца се спуска от рая, за да може заедно с крайните смъртни да сподели всеки неподправен опит по протежение на възходящия път. Именно за сметка на такъв метод екзистенциалният Бог може да стане истински и фактически емпиричен баща на човека. Безкрайността на вечния Бог обхваща вероятността на крайния опит, който се реализира в служене на частиците на стройчици, действително споделящи превратностите на жизнения опит на хората. 1. Избирането и назначаването. 1.08.1.1185.3. Когато настройчиците тръгват от сферата на божествата, за да пристъпят към своето служене на смъртните, те са идентични по отношение на екзистенциалната божественост, но се различават един от друг по емпирични качества, определени от предишната им връзка с еволюционни създания. Ние сме неспособни да обясним принципите за назначаване на настройчиците, но предполагаме, че тези божествени дарове се посвещават съгласно някакъв мъдър и действен принцип, вечното съответствие с облет личността на своя подопечен. Ние действително забелязваме, че по опитните настройчици често пребивават човешки разум от по-висок тип, затова предаваните по наследство качества по всяка вероятност са съществен фактор при избирането на настройчика и при определянето на неговото назначение. 1.08.2.1185.4. Макар че не знаем това със сигурност, ние твърдо вярваме, че всички настройчици на съзнанието са доброволци. Но преди да изявят това доброволно желание, те получават цялата информация за съответния кандидат. Серафическите схеми за наследствеността и прогнозите за модели на жизненото поведение се предават чрез рая в резервния корпус на настройчиците на сферата на божествата с помощта на системата за отражение, съединяваща столиците на локалните вселени с столиците на свръхвселените. Такава предварителна оценка включва в себе си не само наследствените фактори на смъртния кандидат, но и оценката на вероятните интелектуални способности и духовни взаимоотношения. Така настройчикът доброволно решава да се всели в разума, чиято природа знае до тънкости. 1.08.1.3.1186.1. Изявилият желание да служи настройчик се интересува преди всичко от три качества на човешкия кандидат. 1.08.1.4.1186.1. Интелектуална способност. Дали разумът е психически нормален? Какъв е интелектуалният му потенциал, умствените му способности? Способен ли е индивидът да се превърне в истинско волево създание? Ще може ли мъдростта да прояви себе си? 1.08.1.5.1186.3.2. Духовно възприятие. Перспективите за развитие на благоговението, раждането и растежът на религиозния характер. Какви са потенциалните възможности на душата, каква е възможността за духовна възприемчивост? 1.08.1.6.1186.4.3. Съвместни интелектуални и духовни дарования. Степента на възможното съединяване, обединяване на тези способности за формиране на силен човешки характер и съдействие на уверената еволюция върху безсмъртната, способна да се съхрани душа. 1.08.1.7.1186.5. Ние предполагаме, че разполагайки с подобна информация, наставниците изявяват доброволно желание да получат назначение. Възможно е желаещите да се окажат няколко, може би ръководните личностни категории избират от тази група доброволци този настройчик, който е най-добре приспособен за изпълняването на задачата по одухотворяване и увековечаване на личността на дадения смъртен кандидат. В процеса на назначаването и служенето на настройчика полът на създанието няма значение. 1.08.1.8.1186.6.
краткия промеждутък от време между изявяването на желанието и непосредственото изпращане на стройчикът прекарва, предполагаемо, в школите за личностни наставници на сферите на божеството, където действащият модел на разума на поредния смъртен се използва в помощ на получилия задача на стройчик за разработване на най-ефективните планове за въздействие върху личността и удохотворяване на разума. Такъв модел на разума се формулира с помощта на комбиниране на данните, постъпващи чрез службата за отражение на свръхселената. Поне такова е нашето разбиране. Представата, която ние притежаваме въз основа на информацията, получена в общуване с много личностни настройчици в течение на дългото вселенско служене на единичните посланици. 1.08.1.9.1186.7, напускайки сферата на божеството, настройчиците практически веднага се оказват в умовете на своите избрани подопечни. Средно за преместването на настройчика от сферата на божеството до Орантия отиват 117 часа, 42 минути и 7 секунди. По същество цялото това време се изразходва за регистрация в Увърса. Две предпоставките за вселяване на настройчик. 1.08.2.1.1186.8, макар че настройчиците изявяват желание да служат веднага след предаването на сферата на божеството на личностни прогнози, те получават непосредствено назначение, едва след като техните смъртни подопечни вземат първото нравствено решение. Първият нравствен избор на човешкото дете автоматически се отбелязва от седмия спомагателен дух на разума и веднага, чрез съзидателния дух на локалната вселена, се регистрира във всеобщия гравитационен контур на разума на съвместния извършител в присъствието на главния дух на съответната свръхселена, който предава тази информация на сферата на божеството. Средно настройчиците достигат своите човешки подопечни на Орантия непосредствено преди навършването от тях на 6 години. В днешното поколение този срок е равен на 5 години, 10 месеца и 4 дни, т.е. вселяването се извършва на 2.1.3.4 и е ден от земния живот. 1.08.2.2.1187.1 настройчиците могат да се внедрят само в такъв човешки разум, който е надлежно подготвен от вътрешната помощ на спомагателните духове на разума и включен към контура на Светия Дух. Разумът на създанието трябва да прояви стремеж към поклонение и да свидетелства за мъдрост, демонстрирайки способност да избира между формиращите се значения на доброто и злото, способност за нравствен избор. 1.08.2.3.1187.2, така човешкият разум става готов за приемането на настройчика, но обикновено той не веднага се вселява в такъв интелект, с изключение на световете, където духът на истината функционира като духовен координатор на тези различни духовни помощници. Присъствието на този дух на посвещенческите синове гарантира появата на настройчици от този момент, когато започва да функционира седмият спомагателен дух на разума, изпращащ на майчинския дух на Вселената сигнал, че е постигнал потенциална координация в смъртния разум на шесте обединени спомагателни духа от предшестващото служене на подобен смъртен разум. Затова от деня Петдесетница на сам божествените настройчици повсеместно се посвещават на Орантия на всички психически нормални интелекти със смъртен статут. 1.08.2.4.1187.3, даже ако разумът е дарен с духа на истината, настройчиците не могат произволно да се внедрят в смъртния интелект преди първото нравствено решение. Но след като такова решение е взето, духовният помощник придобива пълномощия, дарявани непосредствено от сферата на божеството. Не съществуват посредници или други промеждутъчни инстанции или сили, действията на които биха отделяли настройчиците от техните човешки подопечни. Бог и човекът са свързани с пряка връзка. 1.08.2.5.1187.4 до настъпването на времето, когато над обитателите на еволюционния свят се излива духът на истината, посвещаването на настройчика очевидно се определя от много духовни фактори и личностни отношения. Ние не докрай разбираме законите, регулиращи такива посвещения, не разбираме какво именно определя освобождаването на настройчиците, изявяващи желание да се заселят в такива развиващи се интелекти. Но ние действително забелязваме многобройните влияния и състояния, които вероятно са свързани с пристигането на настройчиците в подобен разум до посвещаването на духа на истината, и те са. 1.08.2.6.1187.5.1. Назначаването на личен сейрафически хранител. Ако до тогава смъртният не е притежавал настройчик, назначаването на личен хранител води след себе си пристигането на настройчик. Съществува напълно определена, но неизвестна взаимовръзка между служенето на настройчиците и служенето на личните сейрафически хранители. 1.08.2.7.1187.6.2. Достигането на третия кръг интелектуални постижения и духовни дела. Аз забелязах, че настройчиците пристигат в смъртния разум след встъпване в третия кръг, още преди да успеят да съобщят за това постигане на личностите от локалната вселена, занимаващи се с подобни въпроси.
1.08.28.1187.7.3. Вземането на висше решение с необичайно духовно значение. Такова човешко поведение в критична за личността планетарна ситуация обикновено се съпровожда с незабавно пристигане на очакващия своя час на стройчик. 1.08.29.1187.84. Духът на братство. Когато развиващият се смъртен. Независимо от постигането на психическите кръгове и назначаването на лични хранители, в отсъствието на всичко, което би напомняло решение, взето в условия на криза, се изпълва с любов към своите ближни и посвещава себе си на безкористна помощ на братята си в плът, поредният настройчик непременно нисхожда, за да се засели в разума на такъв смъртен попечител. 1.08.2.10.1188.15. Заявяване на намерението да се изпълнява волята на Бога. Ние забелязваме, че много смъртни от пространствените светове могат и да правят впечатление на същества, готови за приемането на настройчици, но наставници не се появяват. Продължавайки да следим такива създания в техния ежедневен живот, ние виждаме, че скоро те спокойно, почти неосъзнато стигат до решението да започнат да се стремят към изпълняването на волята на Небесния Баща. И тогава отбелязваме незабавно изпращане на настройчици на съзнанието. 1.08.2.11.1188.26. Влияние на висшето същество. Ние забелязваме, че в тези светове, където настройчиците не се сливат с развиващите се души на смъртните обитатели, те понякога се посвещават в отговор на действието на фактори, които излизат извън рамките на нашето разбиране. Предполагаме, че такива посвещения се определят от някакво рефлекторно-космическо действие, възникващо във висшето същество. С какво се обяснява фактът, че такива настройчици са неспособни да се слеят или не се сливат с определени типове еволюиращ смъртен разум, ние не знаем. Подобни процеси никога не са ни били разкривани. 3. Организацията и управлението. 1.08.3.1.1188.3. Доколкото знаем, настройчиците са организирани като независим корпус, който действа във Вселената на Вселените и се управлява, очевидно, непосредствено от сферата на Божеството. Настройчиците са еднородни във всичките 7 свръхвселени и всички локални вселени се обслужват от идентични типове таинствени наставници. На основание на нашите наблюдения на нас ни е известно, че съществуват многобройни групи настройчици, при което подобно деление се определя от такива фактори като раси, съдни периоди, светове, системи и вселени. Но изключително трудно е да държиш сметка за тези божествени дарове предвид тяхната взаимозаменяемост в цялата голяма вселена. 1.08.3.2.1188.4. Отвъд пределите на сферата на божеството изчерпателни сведения за настройчиците съществуват само в столиците на 7-те свръхвселени. Номерът и категорията на всеки настройчик, вселяващ се във всеки възходящ смъртен, се съобщават от райските упълномощени в столицата на свръхвселената, откъдето се предават в столицата на съответната локална вселена и по-нататък на конкретната планета. Но архивите на локалната вселена не разкриват пълния брой на настройчиците на съзнанието. Небадонският архив съдържа само броя на назначенията в локалната вселена, присвоен от представители на извечно древните. Истинската значимост на пълния брой настройчици е известно само на сферата на Божеството. 1.08.3.3.1188.5. Човешките подопечни често са известни с номерата на своите настройчици, смъртните получават истински вселенски имена след сливането си с настройчика и свидетелство за този съюз е новото име, посветено на новото създание от пазителите на съдбата. 1.08.3.4.1188.6. Макар че в Орвонтон имаме сведения за настройчиците на съзнанието и макар че не притежаваме абсолютно никаква власт над тях и не сме свързани с тях на организационно ниво, ние твърдо вярваме в това, че съществува най-тясна административна връзка между индивидуалните светове на локалните вселени и централната обител на божествените дарове на сферата на божеството. На нас ни е известно със сигурност, че след появата на райски посвещенчески син, еволюционният свят получава личностен настройчик като планетарен ръководител на настройчиците. 1.08.3.5.1189.1. Интересно е да отбележим, че вселенските инспектори, правейки проверка на планетата, винаги се обръщат към планетарния глава на настройчиците на съзнанието, точно както дават предписания на главните серафими и на ръководителите на другите категории същества, прикрепени към управлението на развиващия се свят. Неотдавна Урантия беше подложена на поредна инспекция от Табамантия, пълноправния наблюдател на всички планети за експериментален живот във Вселената Небадон. И материалите от
Архивите свидетелстват за това, че в допълнение към наставленията и вердиктите, предадени на различните ръководители на свръхчовешките личности, той изрази благодарност и към главата на настройчиците, макар че ние не знаем дали той се намира на планетата, в Селвингтон, на Увърса или на сферата на божеството. Табамантия каза следното: 1.08.36.1189.2 аз се явих при вас, ръководителите, значително по висши, отколкото аз самият, като лице, в чиято временна власт се намират планетите от експерименталната серия. Аз се явих, за да изразя възхищение и най-дълбоко уважение към великолепната група небесни попечители, таинствените наблюдатели, изявили желание да служат на тази необичайна сфера. Вие запазвате непоколебимост при всяка, даже най-тежка криза. Както свидетелстват архивите на Небадон и комисията на Орвонтон, против божествените настройчици никога не е отправено обвинение. Вие винаги запазвате вярност към своя дълг, вие сте божествено предани. Вие сте помагали да се поправят грешките и да се компенсират недостатъците на всички тези, които се трудят на тази объркана планета. Вие сте удивителни същества, пазители на добродетелите в душите на този изостанал свят. Аз ви изразявам своето почитание, макар че формално вие се подчинявате на мен като доброволни попечители. Аз се прекланям пред вас в смирено признание на вашата възвишена безкористност. Вашата отзивчива опека и вашата безпристрастна преданост. Вие по достоинство се наричате богоподобни опекуни на смъртните обитатели на този разкъсван от противоречия, измъчен от страдания и поразен от болести свят. Аз ви изразявам своето почитание. Моето отношение към вас граничи с поклонение. 1.08.37.1189.3 Изхождайки от много косвени данни, ние предполагаме, че настройчиците са прекрасно организирани, че съществува дълбоко разумно и ефективно управление на тези божествени дарове, което се води от някакъв далечен и централен източник, вероятно от сферата на божеството. Ние знаем, че те се появяват в световете от сферите на божеството и те несъмнено се връщат в тях след смъртта на своите подопечни. 1.08.38.1189.4 Крайно сложно е да се открият механизмите на управление, съществуващи във висшите категории духове. Макар че моята категория личности е заета с изпълнението на своите специфични задължения, ние не се съмняваме, че заедно с многобройните личностни и безличностни суббожествени групи ние неосъзнато изпълняваме корелиращи функции в необятната вселена на вселените. Както предполагаме, това се обяснява с факта, че ние сме единствената, с изключение на личностните настройчици, група личностни създания, притежаващи еднаква способност да осъзнават присъствието на многобройните категории до личностни същества. 1.08.3.9.1189.5 Ние осъзнаваме присъствието на настройчиците, които са частици от доличностното божество на първия източник и център. Усещаме присъствието на свещените троични духове, които представляват свръхличностни изражения на райската троица. Така ние безпогрешно определяме духовното присъствие на някои неразкрити категории, породени от вечния син и безкрайния дух. А ние притежаваме някаква възприемчивост и към други неразкрити пред вас същества. 1.08.3.1.0.1190.1 Мелхиседек от Небадон учат, че единичните посланици са личностните координатори на тези различни фактори, регистрирани в разширяващото се божество на еволюционното висше същество. Крайно вероятно е ние да сме участници в емпиричното обединение на много необяснени явления на времето, но ние не осъзнаваме, че действаме в такова качество. 4. Връзката с другите духовни явления. 1.08.4.1.1190.2 С изключение на възможната координация с други частици на божеството, настройчиците не са свързани с някакви други същества в своята област на дейност в смъртния разум. Тайнствените наблюдатели са красноречиво свидетелство за факта, че независимо от очевидния отказ на Отеца от използване на всякаква непосредствена лична сила и власт по цялата голяма вселена в полза на децата на райските божества, Висшият Създател, Отецът, явно е оставил за себе си неоспоримото право да присъства в умовете и душите на еволюиращите създания, за да може със своите действия да привлича към себе си цялото творение на създадените същества в координация с духовното притегляне. На райските синове. Пребивавайки на Урантия, вашият райски посвещенчески син каза, аз, ако бъда възнесен над земята, ще привлека към себе си всички хора. Ние осъзнаваме и разбираме тази притегателна духовна сила на райските синове и техните съзидателни партньори, но не до край разбираме. Методите, с помощта на които премъдрият баща действа в тези. Тайнствени наблюдатели и чрез тях, толкова героично живеещи и действащи в човешкия разум.
1.08.4.2.1190.3, макар че тези таинствени присъствия не са подчинени, не са координирани и явно не са свързани с функционирането на Вселената на Вселените, макар че те действат независимо в разума на човешките деца, те неусетно подбуждат своите подопечни създания да се стремят към божествени идеали. Неизменно ще ги въвлекат нагоре, към замислите и целите на бъдещия по-добър живот. Тези таинствени наблюдатели постоянно помагат в създаването на духовните владения на Михаил в цялата Вселена Небадон и едновременно с това по таинствен начин спомагат за стабилизиране на владичеството на извечно древните Форвонтон. Настройчиците са Божията воля и тъй като Божиите деца на Висшия Създател също въплащават лично същата тази воля, неизбежна е взаимозависимостта в действията на настройчиците и владичеството на вселенските управители. Макар че между присъствието на Отеца в настройчиците и владичеството на Отеца, въплътен в Михаил Небадонски, отсъства явна връзка, те не могат да не бъдат различни проявления на една и съща божественост. 1.08.4.3.1190.4 създава се впечатление, че настройчиците на съзнанието се появяват и изчезват напълно независимо от каквито и да са други духовни присъствия. Изглежда, че те функционират в съгласие с вселенските закони, които съществено се отличават от законите, управляващи и контролиращи действията на всички други духовни фактори. Но независимо от такава очевидна необвързаност, продължителното наблюдение безспорно разкрива факта, че всичките действат в човешкия разум, поддържайки безупречна синхронност и съгласуваност с всички останали духовни попечители, включително с спомагателните духове на разума, Светия Дух, Духа на истината и други влияния. 1.08.4.4.1190.5, когато бунт доведе до изолация на света, когато планетата изключват от всички културни връзки с външния свят, което стана с Урантия след метежа на Калигастия, то, не смятайки личните посланици, остава само един начин за пряка междупланетна или вселенска връзка, чрез настройчиците на сферите. Каквито и събития да стават в даден свят или вселена, те никога не засягат самите настройчици. Изолацията на планетата в никаква степен не влияе на настройчиците и на тяхната способност да общуват с всяка част от локалната вселена, свръхвселената или централната вселена. Именно по тази причина в изолираните светове толкова често се осъществяват контакти с висшите и самодействащи настройчици от резервния корпус на съдбата. Обръщането към този метод позволява да се заобиколят ограниченията, предизвикани от изолацията на планетата. В последните години на Урантия действа контур на архангелите, но това средство за комуникация се използва основно за нуждите на самите архангели. 1.08.4.5.1191.1 Ние сме запознати с много духовни явления в необятната Вселена, които сме неспособни до край да разберем. Ние все още не сме познали напълно всичко онова, което ни окръжава, и аз вярвам, че значителна част от тази загадъчна дейност се изпълнява от гравитационните посланици и някои типове таинствени наставници. Не смятам, че настройчиците са посветени изключително на преустройството на човешкия разум. Аз съм убеден в това, че личностните наставници и другите категории на разкрити до личностни духове представляват пряка и неразкрита връзка на всеобщия баща със създанията на световете. 5. Мисията на настройчиците. 1.08.5.1.1191.2 Изявявайки доброволно желание да се вселят в такива сложни същества като обитателите на Урантия, настройчиците се сблъскват с трудна задача. Но те се захващат да изпълнят това поръчение, състоящо се в това, пребивавайки във вашия разум, да възприемат наставленията на намиращите се в света духовни разумни същества и да се опитат по-новому да изложат, изтълкуват тези духовни послания пред материалния разум. Те са неотменими от възхода към рая. 1.08.5.2.1191.3 Това, което настройчикът на съзнанието не може да използва във вашия настоящ живот, тези истини, които той не може успешно да предаде на сродения с него човек, той предано ще съхрани за използване на следващия етап на съществуване, точно така. Както по-настоящем той пренася от кръг на кръг това, което не му се отдаде да включи в опита на своя подопечен вследствие на неспособност или невъзможност на човека да осигури достатъчна степен на сътрудничество. 1.08.5.3.1191.4 В едно можете да не се съмнявате, настройчиците. Никога не губят нищо от повереното им, ние не знаем за нито една простъпка на тези духовни помощници. Случва се така, че ангели и други висши типове духовни същества, не изключвайки тези типове синове, които съществуват в локалните вселени, понякога да тръгнат по пътя на злото, отклоняват се понякога от божествения път, но настройчиците никога не залитат. Те са абсолютно надежни и това е в еднаква степен вярно за всичките седем групи. 1.08.5.4.1191.5 Вашият настройчик е потенциалът за вашия нов следващ тип на съществуване, преждевременното посвещаване на вашето вечно богосиновство с Бога.
За сметка на съгласието на вашата воля и с помощта на такова съгласие, настройчикът притежава способност да подчини свойствените на създанието тенденции на материалния разум към преобразуващите действия, изхождащи от подбудите и целите на формиращата се емурантийна душа. 1.08.5.5.1191.6 Тайнствените наблюдатели не помагат на съзнанието, те настройват съзнанието. Заедно с материалния разум, настройвайки и удохотворявайки го, те се трудят над създаването на нов разум, предназначен за новите светове и новото име на вашия бъдещ път. Тяхната мисия основно е свързана с вашия бъдещ, а не настоящ живот. Те се наричат небесни, а не земни помощници. Те не са заинтересовани от това, вашият смъртен път да бъде лек, те по-скоро се стремят да направят вашия живот умерено сложен и тежък, което стимулира способността ви да вземате многобройни решения. Присъствието на великия настройчик на съзнанието не означава лек. Живот и свобода от напрегнато мислене, но такъв божествен дар е призван да даде възвишен вътрешен покой и величествено спокойствие на духа. 1.08.5.6.1192.1 Вашите преходни и променливи чувства на радост и печал са основно чисто човешки и материални реакции на вътрешния психически климат и спрямо вашето външно материално обкръжение. Затова не очаквайте от настройчика егоистично утешение и поддръжка в смъртния живот. Задачата на настройчика е да ви подготви за вечния път, да осигури продължаването на вашия живот. Призванието на тайнствените наставници се заключава не в това, да успокояват вашите бурни чувства или да опекунстват вашето оскърбено достоинство, вниманието и времето на настройчика са посветени на подготовката на вашата душа за дългия възход. 1.08.5.7.1192.2 Аз се съмнявам в своята способност да обясня какво именно прави настройчикът във вашия разум и за вашата душа. Не съм уверен дали съм напълно запознат с това, какво в действителност става в космическото обединяване на божествения наставник и човешкия разум. За нас това е определена тайна, не по отношение на плана и целите, а по отношение на това, което се отнася. Непосредствено до начина за осъществяване. Именно за това на нас ни. Е така трудно да подберем подходящо име за тези божествени дарове, посветени на смъртните хора. 1.08.5.8.1192.3 Настройчиците на съзнанието искат да заменят вашите страхове с убеденост, любов и увереност, но те не могат да направят това механично и произволно. Това е ваша задача. Провеждайки в живота тези решения, които ви освобождават от оковите на страха, вие именно с това създавате психическата опорна точка, към която настройчикът може в последствие да приложи духовния лост на възвисяващото и развиващо просещение. 1.08.5.9.1192.4 Когато възникват жестоки и явни конфликти между висшите и нисшите тенденции на расите, между това, което действително е добро или зло, а не това, което вие наричате такова, вие можете да разчитате на това, че настройчикът винаги, по определен и решителен начин, ще участва в подобен опит. Това, че такава активност на настройчика може да не се осъзнава от човешкия партньор, в никаква степен не намалява нейната ценност и реалност. 1.08.5.1.1192.5 Ако вие имате личен хранител на съдбата и не ви се отдава да продължите живота си, този ангел-хранител трябва да бъде разпитан, за да докаже преданото изпълнение на своя дълг. Що се отнася до настройчиците на съзнанието, те не биват подлагани на такава проверка, когато на техните подопечни не се отдаде да продължат живота си. Ние всички знаем, че служенето на ангела може и да не достигне съвършенство, но действията на настройчиците на съзнанието се отличават с райско съвършенство, тяхната мисия се характеризира с безупречен метод, който не може да бъде критикуван. От никое същество отвъд пределите на сферата на божеството. Вие сте дарени със съвършени проводници, затова със сигурност сте способни да постигнете своята цел – съвършенството. 6. Бог в човека 1.08.6.1.1192.6 Истинско чудо на божествено покровителство е това, че възвишените и съвършени настройчици предлагат себе си за фактическо съществуване в разума на материални създания, такива. Каквито са смъртните на Урантия, за да претворят действително в живота изпитателния съюз с земните същества от животински происход. 1.08.6.2.1193.1 Какъвто и да е бил предшестващият статут на обитателите на света, след посвещаването на Божествения син и след посвещаването на човечеството на духа на истината настройчиците се устремяват в такъв свят за вселяване в разума на всички психически нормални волеви създания. При завършването на мисията на райския посвещенчески син тези наставници наистина стават царството небесно вътре във вас. Чрез посвещаването на божествените дарове за Отеца става максимално възможно приближаването към греха и злото, тъй като настройчикът наистина идва да съществува в смъртния разум в най-гъстата човешка нечестивост.
Особено непоносими за настройчиците са вашите чисто корисни и егоистични мисли. Тях ги мъчи на уважението към това, което е прекрасно и божествено. Много видове нелеп животински страх и инфантилно безпокойство на човека са действително препятствия за тяхната дейност. 108.6.3.1193.2 Таинствените наблюдатели несъмнено са посвещения на всеобщия баща, отражение на образа Божий по цялата вселена. Някога великият учител призова хората да се възродят в духа на своя разум, да станат нови хора, които, подобно на Бога, са създадени в праведност и изпълнени с истина. Настройчикът е печатът на божествеността, присъствието на Бога. Образът Божий има отношение не към физическото подобие или ограничените възможности на материалните способности на създанията, а към дара на духовното присъствие на всеобщия баща при небесното. Посвещаване на настройчиците на съзнанието на скромните създания на вселените. 108.6.4.1193.3 Настройчикът е вашият източник на духовно постижение и вашата вътрешна надежда за придобиване на божествен характер. Той е сила, привилегия и възможност за продължаването на живота, което толкова изчерпващо и навечно ви отличава от чисто животинските създания. Той е висш и истинно вътрешен духовен стимулатор на мисли, в противовес на външните, физически стимули, които постъпват в разума чрез нервно-енергийния механизъм на материалното тяло. 108.6.5.1193.4 Тези предани попечители на бъдещия път безпогрешно възпроизвеждат точния духовен аналог на всяко интелектуално творение, за сметка на това те бавно, но вярно ви възсъздават такива, каквито вие действително сте, само в духовен смисъл, за възкресяване в световете за продължаване на живота. И всички тези тънки духовни възсъздавания се запазват във формиращата се реалност на вашата еволюираща и безсмъртна душа, вашето емурантийно аз. Тези реалности действително съществуват независимо от това, че на настройчика рядко му се отдава да възвиси тези възпроизведени творения до толкова, че да могат да ги осветят лъчите на съзнанието. 108.6.6.1193.5 Така, както вие сте земните родители на своето дете, така и настройчикът е божественият родител на вашето истинско аз, вашето висше и развиващо се аз, вашето посъвършено емурантийно и бъдещо духовно аз. Именно тази еволюираща емурантийна душа виждат съдиите и цензорите, провъзгласявайки продължаване на вашия живот и пропускайки ви нагоре към новите светове. Нескончаемото съществуване във вечен съюз с вашия предан партньор, Бога, настройчика. 108.6.7.1193.6 Настройчиците са вечните предшественици, божествените оригинали на вашите формиращи се безсмъртни души. Те са нескончаемата подбуда, която води човека към стремежа да овладее в съвършенство своето днешно материално съществуване в света на бъдещия духовен път. Наблюдателите са заложници на неумиращите надежди, източници на вечното развитие. И как се радват те при повече или по-малко пряко общуване със своите подопечни? Как ликуват те, когато могат да се откажат от символиката и другите косвени методи и да отправят своите послания непосредствено към интелекта на своите човешки партньори? 108.6.8.1194.1 Вие, хората, пристъпихте към нескончаемото разкриване на почти безкрайната панорама, едно безкрайно развитие на вечните, непрестанно разширяващи се възможности на живителното служене, несравнен подвиг, възвишена неизвестност и безгранично постижение. Когато над главата ви се събират облаци, вашата вяра трябва да приеме истината за присъствието на вътрешния настройчик, за да може през мъглата на човешката неувереност да видите ясното сияние на слънцето на вечната праведност сред мамещите висоти на обителските светове на Сатания. 108.6.9.1194.2 Представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 108 части съдържание. Документ 110. Документ 109. Връзка на настройчиците с вселенските създания. 109.01.1195.1 Настройчиците на съзнанието са децата на вселенския път и на безопитните настройчици действително се налага да натрупват опит според растежа и развитието на смъртните създания. Така, както личността на човешкото дете се развива, готвейки се за трудностите на еволюционното битие, така и настройчикът придобива величие в подготовката за следващия етап на възходящия живот. Така, както в игрите и общуването през ранното детство детето развива необходимата за възрастния човек адаптационна гъвкавост, така и вътрешният настройчик придобива необходимите за следващия стадий на космически живот навици благодарение на осъществяваното в течение на смъртния живот предварително планиране и репетиции за тези видове дейност, които имат отношение към емурантийния път. Човешкият живот е период на практика и този живот ефективно се използва от настройчиците за подготовка за нарастващата отговорност и по-широки възможности на бъдещия живот. Но макар че
Настройчикът пребивава вътре във вас, неговите основни усилия са свързани с временния живот и планетарното съществуване. Той подготвя еволюиращия разум на човека за реалностите на вселенския път. Едно в развитието на настройчиците. 1.09.1.1.1195.2 предполагаме, че докато напуснат сферата на божеството, безопитните настройчици преминават всеобхватна и детайлна програма за подготовка и развитие, но ние почти нищо не знаем за това. Не се съмняваме, че настройчиците, притежаващи опит в пребиваването в смъртните, също преминават всестранна предварителна подготовка, преди да се впуснат в изпълнението на нови мисии и за пореден път да се съединят със смъртните. Но и това не ни е известно със сигурност. 1.09.1.2.1195.3 личностните настройчици ми разказваха, че всеки път, когато надарен с наставник смъртен не му се отдаде да придобие вечен живот, настройчикът, след завръщането в сферата на божеството, преминава разширен курс на подготовка. Тази допълнителна подготовка става възможна благодарение на опита по пребиваването в човека и тя винаги се провежда преди завръщането на настройчика в еволюционните светове на времето. 1.09.1.3.1195.4 Нищо в космоса не може да замени истинския опит от живота. Съвършенството на божествеността на отново формирания. Настройчик на съзнанието в никаква степен не дарява този таинствен. Наблюдател със способностите на опитен опекун. Опитът е неотделим от живото битие. Това е единственото, което е необходимо да се придобие в самия живот, никаква мярка за божественост не може да ви освободи от тази необходимост. Затова, както всички същества, живеещи и функциониращи в пределите на днешната сфера на висшето, настройчиците на съзнанието трябва да придобият опит. Те трябва да преминават пътя на развитието от низшите безопитни групи до повисшите, поопитни групи. 1.09.1.4.1196.1 Настройчиците претърпяват явна еволюция в смъртния разум, реалният опит става тяхно вечно достояние. Благодарение на всевъзможните контакти с материалните раси те овладяват все по-нови, присъщи на настройчиците умения и способности извън зависимостта от продължаване или прекратяване на живота на техните конкретни смъртни подопечни. Те също така са равни партньори на човешкия разум в поощряването на еволюцията на безсмъртната душа, притежаваща потенциал за спасение. 1.09.1.5.1196.2 Първият стадий на еволюция на настройчика настъпва. При сливането със спасилата се душа на смъртното същество. Така, докато на вас ви е присъщо развитие навътре и нагоре, от човека към Бога, то на настройчиците е присъщо еволюиране навън и надолу, от Бога към човека. Затова в крайна сметка този съюз на божественото и човешкото начала вечно ще бъде син човешки и син Божи. Две самодействащите настройчици. 1.09.2.1.1196.3 На вас ви е известна класификацията на настройчиците с оглед на опита, безопитни, опитни и висши. Вие следва също така да знаете определен функционален клас, класа на самодействащите настройчици. Самодействащият настройчик отговаря на следните условия. 1.09.2.2.1196.4.1 Той притежава определен необходим опит от еволюиращия живот на волевото създание, или като временен обитател в света, където настройчиците се предоставят на смъртните подопечни само за известно време, или на планетата на непосредственото сливане, където човекът не е могъл да продължи своя живот. Такъв наставник е или опитен, или висш настройчик. 1.09.2.3.1196.5.2 Той се е здобил с равновесие в човека, преминал третия психически кръг и се е разпоредил за прикрепване към него на личен серафически хранител. 1.09.2.4.1196.6.3 Той има подопечен, взел висше решение, да встъпи в тържествен и искрен съюз с настройчика. Настройчикът предварително се готви за практическо сливане и смята съюза за физически извършен. 1.09.2.5.1196.7.4 Той има подопечен, включен в резервния корпус на съдбата в еволюционния свят на възход на смъртните. 1.09.2.6.1196.8.5 В някакъв период от време, докато неговият подопечен е спял, той временно е напускал разума на своето смъртно пребиваване за изпълнение на важна мисия на посредничество. Установявайки контакт, пререгистрация или друго всечовешко служене, свързано с духовното управление на дадения свят. 1.09.2.7.1196.9.6 Той служил по време на криза и е бил причастен към опита на човешкото същество, явяващо се материално допълнение към духовната личност. На тази духовна личност е било поръчено да извърши някакъв космически подвиг, имащ принципно значение за духовната организация на планетата. 1.09.2.7.1196.9.6
28, 1196,10 създава се впечатление, че самодействащите настройчици притежават голяма степен самостоятелност по всички въпроси, не засягащи личностите на своите непосредствени подопечни, което се потвърждава от многобройните дела както вътре, така и отвъд пределите на смъртните, към които са прикрепени. Такива настройчици участват в много видове дейност в света на своето пребиваване, но най-често те действат като незабелязани заселници в избраните от самите тях обители на смъртните. 109, 29, 1196,11 Несъмнено е, че повисшите и по-опитни типове настройчици са способни да общуват със своите събратя в другите светове. Но докато самодействащите настройчици действително поддържат такова взаимно общуване, те прибягват към него само на нивата на съответната им взаимна активност и с цел съхраняването на попечителската информация, необходима за служенето на настройчика в световете на своето пребиваване, макар да е известно, че понякога. Във времена на криза, те са участвали в решаването на междупланетни въпроси. 109, 210, 1197,1 Висшите и самодействащи настройчици са способни да напускат човешкото тяло по собствено желание. Вселяващият се в човека настройчик е неорганическа или биологична част от смъртния живот, а божествено допълнение към този живот. Той е бил предвиден от началните планове за появата на живот, но не е неотменима част от материалното съществуване. При все това следва да се отбележи, че след своето вселяване в смъртната обител настройчикът я напуска крайно рядко, дори временно. 109, 211, 1197,2 Свръхдействащ е такъв настройчик, който се е справил. С поверената му задача и само очаква разлагането на материалната обвивка или преместването на безсмъртната душа. 3. Връзката на настройчиците с типовете. Смъртни. 109, 31, 1197,3 Характерът на конкретната дейност на таинствените наставници варира в зависимост от характера на техните задачи, от това, дали те са настройчици за връзка или настройчици за сливане. Някои настройчици се предоставят на човека само за срока на неговия временен живот, други се посвещават като кандидати за придобиване на личност и получават разрешение за вечно сливане със своите подопечни в случай на продължаването на техния живот. Съществуват също така и неголеми вариации в тяхната дейност сред различните планетарни типове, също както в различните системи и вселени. Но като цяло техният труд е удивително еднороден повече, отколкото при която и да е друга категория небесни създания. 109, 32, 1197,4 В някои примитивни светове, образуващи първата група, настройчикът се вселява в разума на създанията за емпирична подготовка, основно за самообразование и постепенно развитие. Обикновено безопитните настройчици се изпращат в такива сфери на ранния етап на тяхното съществуване. В този период първобитните хора се приближават към долината на решенията, но сравнително немного избират възхода към нравствените висоти, намиращи се зад хълмовете на самообладението и придобиването на характер, за да се издигнат на още по-високи нива на появяващата се духовност. Наистина, мнозина от тези, на които не се отдаде да се слеят с настройчика, продължават да живеят като слели се с духа. Настройчиците придобиват ценна подготовка и натрупват удивителен опит във временното обединяване с примитивния разумни. Впоследствие те са способни да използват този опит за благото на по-развитите същества от други светове. В цялата обширна вселена всичко, което е достойно за запазване, се запазва завинаги. 109, 3, 3, 1197,5 В света от друг тип, втората група, настройчици се предоставят на смъртните същества само за известно време. Тук наставниците са неспособни да придобият личност чрез сливане със своите подопечни, но те действително им оказват огромна помощ по времето на смъртния им живот, много по-голяма от тази, която могат да окажат смъртните на Урантия. В такива светове настройчиците се предоставят на смъртните създания за срок от един живот като еталони за постигане на по-голяма духовност, като временни помощници в усъвършенстването на характера, достоен за спасение. Настройчиците не се завръщат след естествената смърт, такива спасили се смъртни придобиват вечен живот чрез сливане с духа. 109, 3, 4, 1197,6 В светове, подобни на Урантия, третата група, се извършва истинско скудяване с божествения дар, скудяване, решаващо въпроса за живота и смъртта. Ако продължите да живеете, ще се осъществи вечен съюз, вечно сливане, съединяващо човека и настройчика в единно същество. 109, 3, 5, 1197,7 В световете от тази група, населени със смъртни с тридялов мозък, настройчиците са способни да установят много по-реален контакт със своите подопечни в течение на временния им живот, отколкото в създанията с едно и двудялов мозък. Но в това, което се отнася до следсмъртния път, типовете същества с тридялов мозък преминават точно такъв път, както и расите с еднодялов и двудялов мозък, както на Урантия.
1.09.36.1198.1 след пребиваването на райския посвещенчески син в световете, населени със същества с мозък от двуделовия тип. Безопитните настройчици рядко биват прикрепвани към създания, притежаващи безусловна способност за продължаване на живота. Ние предполагаме, че в такива светове практически всички настройчици, вселяващи се в разумни и способни да продължат своя живот мъже и жени, се отнасят към числото на наставниците от опитния или висшия тип. 1.09.37.1198.2 Сред много ранни еволюционни раси на Урантия съществуваха три групи същества. Ярко изразените животински черти на първата група правеха вселяването на настройчици напълно невъзможно. Членовете на втората група демонстрираха несъмнена способност за прием на настройчици и ги получаваха веднага след достигане на възрастта на моралната отговорност. Съществуваше и трети клас, заемащ гранично положение. Те притежаваха способност за приемане на настройчици, но наставниците можеха да се вселяват в тях само в отговор на лична молба на индивида. 1.09.38.1198.3, но в тези същества, които са практически лишени от възможността да продължат живота си поради своята лоша наследственост, придобита от негодни и слабо развити предци, множество безопитни настройчици получиха ценен предварителен опит от общуване с еволюционния разум, благодарение на което станаха по-добре подготвени за последващото назначение в друг свят, в разум от повис тип. 4. Настройчиците и човешката личност. 1.09.41.1198.4 Вътрешните настройчици оказват огромна помощ на висшите форми на разумно общуване между хората. Животните действително изпитват дружески чувства, но те са неспособни да си съобщават едно на друго понятия. Те могат да изразяват емоции, но не идеи и идеали. По същия начин, преди посвещаването на настройчици на съзнанието, човекът с животински произход е неспособен за високо интелектуално общуване или духовна връзка със своите събратя. Наистина, след като при такива еволюционни създания се появи реч, те тръгват по правия път, водещ до получаване на настройчици. 1.09.42.1198.5 Действително, при животните съществува примитивна форма на общуване, но в такива първични отношения напълно или почти напълно отсъства личността. Настройчиците не са личности, те са доличностни същества. Но те са породени от източника на личностите и тяхното присъствие съществено повишава качествените проявления на човешката личност. Това е особено вярно в тези случаи, когато настройчикът притежава предшестващ опит. 1.09.43.1198.6 Типът настройчик има голямо значение за потенциалните способности на човешката личност да изрази себе си. Векове наред много от великите интелектуални и духовни вождове на Урантия оказваха своето влияние главно благодарение на превъзходството и предшестващия опит на своите вътрешни настройчици. 1.09.44.1198.7 Вътрешните настройчици широко сътрудничат с други духовни влияния в преобразуването и облагородяването на потомците на примитивните хора от древността. Ако настройчиците, пребиваващи в разума на обитателите на Урантия, бъдат отзовани, светът постепенно ще се върне към живота и обичаите на хората от първобитната епоха. Божествените наставници са един от реалните потенциали за прогресираща цивилизация. 1.09.4.5.1198.8 Аз наблюдавах вселяването на настройчик на съзнанието в урантийски разум. Съгласно архивите на Увърса, това внедряване беше вече 16-тото зададения настройчик в Орвонтон. Ние не знаем дали този наставник имаше аналогичен опит в други свръхселени, но аз предполагам, че е имал. Този чудесен наставник е една от най-полезните и могъщи сили, съществуващи на Урантия в днешната епоха. Това, което други, отказвали се от спасение, са загубили, този човек, и заедно с него целият ваш свят, сега го придобива. От този, който няма необходимите за продължаване на живота качества, ще вземат даже този опитен настройчик, който той сега притежава, докато на онзи, който има възможност да се спаси, ще бъде посветен даже на опитният настройчик на ленивия отстъпник. 1.09.4.6.1199.1 В известен смисъл настройчиците могат да спомагат за някакво взаимно обогатяване на планетите в сферите на истината, красотата и добродетелта. Но на тях рядко им се предоставя възможността за втори път да се внедрят на една и съща планета. По-настоящем на Урантия няма нито един настройчик, който да е служил тук преди това. Аз знае какво говоря, тъй като в архивите на Увърса се пазят техните номера и служебни досиета. 5. Материалните препятствия за вселяване на настройчик. 1.09.5.1.1199.2 На висшите и самодействащи настройчици често се отдава да внесат човешките мисли фактори с духовно значение, когато мисловният поток тече в освободеното, но контролирано русло на творческото въображение.
В такова време, а понякога и на сън, на настройчика се отдава да спре умствените токове, да задържи и измени направлението на протичане на мислите. И всичко това се извършва, за да се осъществи дълбоко духовно преобразуване в повисшите тайници на свръхсъзнанието. Такива сили и енергии на разума стават все по-съзвучни с определени тонове на духовното ниво на настоящето и бъдещето. 1.09.5.2.1199.3 понякога на човека се отдава да преживее моменти на озарение, да чуе незамлъкващия вътрешен божествен глас, което му позволява отчасти да осъзнае мъдростта, истината, добродетелта и красотата на постоянно пребиваваща във вас потенциална личност. 1.09.5.3.1199.4, но вашите неустойчиви и бързо менящи се настроения често водят до нарушаване на плановете и преустановяване дейността на настройчиците. На техния труд пречат не само природните особености на смъртните раси, но и вашите собствени предубедени мнения, формирали се представи и вкоренили се предразсъдъци. Поради тези препятствия в съзнанието често се проявяват само техните незавършени творения, което води към неизбежно смесване на понятията. Затова при анализа на умствените ситуации надежден е само един подход, във всяка мисъл, във всеки опит веднага да признавате само това, което те действително и принципно са, да не обръщате внимание на това, което биха могли да бъдат. 1.09.5.4.1199.5 Огромният проблем на живота се заключава в приспособяването на наследствените тенденции към изискванията на духовните подбуди, внушавани от божественото присъствие на таинствения наставник. Макар че на вселенския и свръхвселенски път нито един човек не може да служи на двама господари, в течение на този живот, който живеете по-настоящем на Урантия, вие неизбежно сте длъжни да служите на двама господари. Вие сте длъжни да овладявате изкуството на постоянния временен компромис, присъщо на човека, и едновременно да изказвате духовна преданост само на един господар. Именно за това толкова много хора се спъват и падат, губят търпение и не издържат на напрежението на еволюционната борба. 1.09.5.5.1199.6 Макар че както наследствените данни на главния мозък, така и механизмът на електрохимическата регулация ограничават сферата на ефективната дейност на настройчика, никакви наследствени недостатъци в психически нормалния разум не могат да възпрепятстват духовното придобиване. Наследствеността е способна да повлияе върху темповете на личностните постижения, но тя не предотвратява окончателното извършване на възходящия подвиг. Ако вие поискате да сътрудничите със своя настройчик, рано или късно божественият дар ще доведе до появата на безсмъртна емурантийна душа и след сливането с нея ще представи ново създание на пълновластния син владетел на локалната вселена, а рано или късно и на бащата на настройчиците в рая. 6. Съхраняването на истинските ценности. 1.09.6.1.1200.1 Настройчиците никога не претърпяват поражение. Нищо от това, което е достойно за съхраняване, не се губи. Всяка значима ценност във всяко волево създание несъмнено се съхранява независимо от спасението или неспасението на откриващата значения, оценяваща личност. Така става, макар че смъртното създание може да отхвърли спасението, жизненият му опит не преминава на празно. Вечният настройчик пренася достойните черти на такъв външно неудачен живот в един от другите светове, където посвещава тези. Продължаващи да съществуват значения и ценности на повисши разум, такъв, който е способен да продължи своето съществуване. Никой достоен опит никога не се оказва напразен, нито едно истинско значение или реална ценност никога не загива. 1.09.6.2.1200.2 Ако смъртният партньор е кандидат за сливане и напуска таинствения наставник, ако човешкият партньор отхвърли пътя на възхода, настройчикът, след освобождаването си при естествената смърт, или преди нея, отнася със себе си всичко, породено от разума на прекратяващото съществуването си създание и достойно за съхраняване. Ако нададен настройчик нееднократно не се отдава да се слее с личността поради това, че неговите подопечни, един след друг, прекратяват съществуването си, а също така и ако този наставник в последствие стане личностен, то целият опит от пребиваването във всички тези смъртни интелекти и овладяното от тях ще стане действителна собственост на такъв нов личностен настройчик, достояние, което той ще притежава и от което ще се ползва в продължение на всички бъдещи епохи. Личностният настройчик от тази категория е сложно съчетание от всички съхранили се черти на всички приемали го в миналото създание. 1.09.6.3.1200.3 Когато притежаващите дълъг вселенски опит настройчици изявят желание да се вселят в божествените синове, изпълняващи мисии на посвещение, те прекрасно разбират, че в такова служене не могат да придобият личност. Но нерядко бащата на духовете дарява на такива доброволци личност и ги назначава за ръководители на своите събратя. Това са тези личности, които са удостоени с власт на сферата на божеството. Техните уникални
всъщност включват разнообразната палитра от човешки качества, придобити в течение на пребиваването в смъртните, точно както и духовен отпечатък от човешката божественост на посвещенческия райски син, придобит в течение на завършващото вселяване. 1.09.6.4.1200.4 Дейността на настройчиците във вашата локална вселена се направлява от личния настройчик на Михаил Небадонски, този същия наставник, който крачка след крачка водеше Михаил, преживял живот в плът в облика на Йешуа бен Йосиф. Този необикновен настройчик беше верен на своя дълг, осъществявайки доблестно и мъдро ръководство на човешката природа и неизменно наставлявайки смъртния разум на райския син в избиране съвършената воля на Отеца. Този настройчик преди това служеше с емакивента Мелхиседек в дните на Авраам и вземаше участие в велики дела както до това вселяване, така и в промеждутъците между своите посвещенчески мисии. 1.09.6.5.1200.5 Този настройчик постигна истински триумф в разума на Исус, този разум, който във всяка от повтарящите се жизнени ситуации запазваше безрезервна преданост към волята на Отеца, казвайки, да бъде твоята воля, не моята. Такава несъмнена преданост е истински ключ към освобождаването от ограниченията на човешката природа към окончателно постигане на божественост. 1.09.6.6.1200.6 По-настоящем непостижимата същност на величествената личност на същия този настройчик отразява предкръщенческата човечност на Йешуа бен Йосиф, вечния и жив отпечатък на вечните и живи ценности, създадени от най-великия от. Всички урантийци в скромните условия на един обикновен живот, напълно изчерпващ постижимите в смъртния опит духовни ценности. 1.09.6.7.1201.1 На всичко, притежаващо постоянна ценност и поверено на настройчик, е осигурено вечно съществуване. Понякога наставникът задържа това достояние за бъдещо посвещение на смъртен разум, в други случаи, а също така и при придобиване на личност, над тези спасени и съхранени ценности се установява опека за бъдещо използване при служенето на архитектите на мирозданието. 7. Предназначението на личностните настройчици. 1.09.7.1.1201.2 Ние не можем да кажем способни ли са тези частици на бащата, които не са настройчици, да станат личности, но вие вече знаете, че личността е суверенен дър на свободно изявяващия своята воля всеобщ баща. Доколкото ни е известно, този тип частици на Отеца, който представляват настройчиците, постига личност само чрез придобиване на личностни качества в процеса на служене и помощ на личностното същество. Обител на личностните настройчици е сферата на божеството, където те инструктират и направляват своите доличностни другари. 1.09.7.2.1201.3 Личностните настройчици не са ограничени от нищо, те са свободни и суверенни, те представляват стабилизиращо и компенсиращо начало на необятната вселена на вселените. В тях се съчетава опитът на Създателя и създанията, екзистенциален и емпиричен. Те са съвместни същества на времето и вечността. В управлението на Вселената те обединяват доличностното и личностното. 1.09.7.3.1201.4 Личностните настройчици са премъдри и могъщи изпълнители на архитектите на Всемира. Те са личностни изразители на цялата пълнота на опеката на Всеобщия баща, личностна, доличностна и свръхличностна. Те са личностни попечители на това, което е изключително, необичайно и неочаквано във всички светове на трансценденталните абсолютни сфери, лежащи в областта на Бог пределния чак до нивото на Бог Абсолюта. 1.09.7.4.1201.5 Обхващайки в себе си всички известни отношения на личността, личностните настройчици са изключителни същества на вселените, те са вселичностни, те съществуват преди личността, те са личност и те съществуват след личността. Те представляват личността на всеобщия баща такъв, какъвто е във вечното минало, вечното настояще и вечното бъдеще. 1.09.7.5.1201.6 Отецът посвети на вечния син екзистенциална личност. От безкраен и абсолютен тип, но за своя собствена опека той реши да остави при същия на настройчика личностен тип емпирична личност, посвещавана на екзистенциалния доличностен настройчик. Така в бъдещето на тях двамата им е съдено да станат вечна свръхличност, осъществяваща трансцендентално служене в абсолютните светове на нивата на пределното, висшето пределното и даже пределното абсолютното. 1.09.7.6.1201.7 Във вселените личностните настройчици рядко биват незаети. Понякога те се съвещават с извечно древните и понякога личностните настройчици на седмократните синове създатели идват в столичните светове на съзвездията за съвещание с управителите на съзвездия Ворон Дадек.
1.09.77.1201.8, когато планетарният наблюдател на Урантия от категорията на Вурундадек, височайшият опекун, неотдавна приял задълженията на извънредния регент на вашия свят, представи своите пълномощия в присъствието на местния управляващ. Той пристъпи към управлението на Урантия заедно с напълно комплектован, набран от самия него персонал. Той незабавно разпредели планетарните задължения сред своите партньори и помощници. Но той не е избирал тези личностни настройчици, които се явиха пред него в момента, когато пристъпи към изпълнението на своите задължения. Той даже не знаеше, че тяхната поява ще бъде такава, тъй като по времето на предишното регентство те не проявяваха своето божествено присъствие по подобен начин. И Всевишният регент не възлагаше задачи на тези изявили доброволно желание личностни настройчици и не определяше техните задължения. При все това три от тези вселичностни същества бяха сред най-активните от многобройните категории небесни същества, служещи в това време на Урантия. 1.09.78.1202.1 личностните настройчици предоставят разнообразни услуги на многобройните категории вселенски личности, но на нас не ни е позволено да обсъждаме такива въпроси с еволюционните създания, дарени с настройчици. Тези необикновени, пребиваващи в хората божествени същества са сред най-изумителните личности в цялата голяма вселена и никой не се наема да предскаже характера на тяхната бъдеща мисия. 1.09.79.1202.2, представено от единичен посланик на Урвонтон. Книгата Урантия. Документ 109 части съдържание. Документ 111. Документ 110. Връзка на настройчиците с индивидуалните смъртни. 1.10.01.203.1. Предоставянето на свобода на несъвършените същества води до трагедии и съвършеното изначално божество повсеместно разделя тези страдания с присъщите му съпричастие, любов и преданост. 1.10.02.1203.2. Доколкото съм запознат с положението на делата във Вселената, аз смятам любовта и предаността на настройчиците на съзнанието за наистински божественото чувство в цялото творение. Любовта на синовете в тяхното служене на расите е великолепна, но предаността на настройчика към индивида се отличава с трогателно възвишен божествено-бащински характер. Очевидно райският баща е оставил за себе си този вид лична връзка със своите индивидуални създания като изключителен прерогатив на Твореца. И в цялата вселена на вселените няма нищо, което би могло да се сравни с изумителното служене на тези безличностни същества, които по толкова чудесен начин се вселяват в децата на еволюционните планети. 1. Вселяването в смъртния разум. 1.10.01.1203.3 не следва да се смята, че настройчиците живеят в материалния мозък на човека. Те не са органична част от физическите създания на световете. Повярна би била представата, съгласно която настройчикът пребивава в смъртния разум, а не в пределите на един физически орган. Косвено и незабелязано настройчикът постоянно общува с подопечния му човек, особено в течение на възвишеното вероисповедно общуване на разума с духа в областта на свръхсъзнанието. 1.10.01.2203.4 Жалко, че не мога да помогна на еволюиращите смъртни по-добре да разберат и попълно да осъзнаят безкорисния и величествен труд на живеещите в тях настройчици, толкова беззаветно предани на задачата за повишаване на духовното благополучие на човека. Тези наставници са ефективни попечители на повисшите функции на човешкия разум, с мъдростта и опита се обръщат те към духовния потенциал на човешкия интелект. Тези небесни помощници са предани на изпълнението на грандиозна задача, те са призвани успешно да ви преведат по пътя, водещ надълбоко и нагоре, към божествените небеса и щастие. Тези неуморими труженици са посветени на бъдещото претворяване на победата на божествената истина във вашия вечен живот. Те са тези бдителни стражи, които водят богопозналия човешки разум в страни от спотайното зло, умело направлявайки еволюиращата човешка душа към далечните и вечни брегове, божествени пристани на съвършенството. Настройчиците. Вашите предани кормчии са надежни и уверени водачи, водещи ви през мрачните и забъркани лабиринти на краткия земен път, това са търпеливите учители, неизменно подбуждащи своите подопечни да вървят напред, към все по-голямо съвършенство. Това са грижливите пазители на възвишените ценности, раждащи се в характера на създанието. На мен би ми се искало да се отнасяте към тях с по-голяма любов, да сътрудничите по-широко с тях и да ги цените повече. 1.10.01.3.1204.1 Макар пребиваващите във вас божествени същества да са основно заети с вашата духовна подготовка за следващия стадий на безкрайното съществуване, те са дълбоко заинтересувани и от вашето всемирно благополучие, от вашите практически успехи на Земята. Те се радват да съдействат за вашето здраве, щастие и истинско процъфтяване.
те не са безразлични към вашия успех във всички области на планетарното развитие, които не са във вреда на вечния прогрес на вашия бъдещ живот. 1.1.0.1.4.1204.2 Вашите ежедневни дела и разнообразните подробности от живота ви интересуват и безпокоят настройчиците дотолкова, доколкото тези обстоятелства оказват влияние върху избора на това, което е важно за вашето временно самоопределение, и обуславят насъщните духовни решения, с това въздействайки върху решаването на проблема за съхраняването на вашата душа и вечния прогрес. Настройчикът, който е пасивен в това, което се отнася към чисто всемирното благополучие, е божествено ден във всичко, засягащо вашето вечно бъдеще. 1.1.0.1.5.1204.3 Настройчикът остава с вас при всички бедствия и в продължение на всички болести, които не унищожават до край. Умствените способности. Колко обидно е съзнателното оскверняване и другото замърсяване на физическото тяло, което трябва да служи за земна обител на този чудесен Божий дар. Всички физически отрови изключително много затрудняват усилията на настройчика, насочени към възвисяването на материалния разум, докато духовната отрова на страха, гнева, зависта, ревността, подозрителността и нетърпимостта също са огромна пречка за духовния прогрес на еволюиращата душа. 1.1.0.1.6.1204.4 По-настоящем вие преминавате през този период от време, когато настройчикът търси вашето разположение. Оправдайте доверието, оказано ви от Божествения дух, който се стреми към вечен съюз с вашия разум и душа, и тогава ще се осъществи това емурантийно единство, тази възвишена хармония, тази космическа координация, тази божествена съзвучност, това небесно сливане, това безкрайно съединяване на индивидуалностите, това единство на съществото, което е толкова съвършено и окончателно, че даже и най-опитните личности никога не могат да отличат или разпознаят индивидуалностите на слелите се партньори, смъртния човек и божествения настройчик. 2. Настройчиците и човешката воля. 1.1.0.2.1.1204.5 Когато настройчикът на съзнанието се внедрява в човешкия разум, той донася със себе си еталон за жизнения път, идеала за живота, установен и предопределен от него самия и от личностните настройчици на сферата на божеството и утвърден от личностния настройчик на Урантия. Затова той пристъпва към своя труд с точен и зададен план за интелектуалното и духовно развитие на човешкия подопечен, но нито един човек не е задължен да приема този план. Всеки човек има свое предназначение, но приемането от вас на това божествено предназначение не е предопределено. Всеки от вас е свободен да отклони всяка част или цялата програма на настройчика на съзнанието. Неговата мисия се заключава в осъществяването на такива интелектуални изменения и постигане на такива духовни преобразования, които могат да срещнат вашето доброволно и разумно одобрение и така да окажат по-голямо влияние върху направлението на развитието на личността. Но никога и при никакви обстоятелства божествените наблюдатели не ви използват и не оказват никакво произволно влияние на вашия избор и решения. Настройчиците уважават суверенността на вашата личност, те винаги се подчиняват на вашата воля. 1.1.0.2.2.1204.6 Те са настойчиви, изобретателни и съвършени в своите методи на работа, но никога не прибягват към насилие по отношение на волевата индивидуалност на приемащите ги създания. Нито един човек няма да бъде одухотворен с божествен наставник против неговата воля. Продължаването на живота е дър на боговете, който трябва да бъде желан от създанията на времето. В края на краищата, както ще покаже летописът на вашия живот, в крайна сметка всичко, което настройчикът може да направи за вас, ще бъде постигнато с ваше участие и с ваше съгласие. Вие ще бъдете доброволен партньор на настройчика на всеки етап от тази колосална трансформация, която се извършва в течение на възхода. 1.1.0.2.3.1205.1 Настройчикът не се опитва да контролира вашия мисловен процес като такъв, той по-скоро се стреми да го одухотворява, да го обърне към вечността. Нито ангелите, нито настройчиците се стремят непосредствено да въздействат на човешкото мислене. Това е изключителен прерогатив на вашата личност. Настройчиците се стараят да подобрят, видоизменят, направляват и контролират вашия мисловен процес, но на първо място те са посветени на създаването на духовен аналог на вашия път, емурантиен дубликът на вашето истинско прогресиращо аз, необходим за продължаването на живота. 1.1.0.2.4.1205.2 Настройчиците действат на висшите нива на човешкия разум, където непрестанно се стремят да създадат емурантиен дубликът за всяко понятие, заключено в смъртния интелект. За това съществуват две реалности, които се сблъскват и съсредоточават в контурите на човешкия разум. Първата, това е смъртното аз, възникнало върху основата на изначалните планове на носителите на живота. Втората, безсмъртната същност, породена от висшите сфери на божеството, пребиваващият във вас Божий дар. Но смъртното аз е и личностно аз, то притежава личност.
1.1.0.2.5.1205.3, като личностно създание вие притежавате разум и воля. Като до личностно създание настройчикът притежава предразум и предволя. Ако вие дотолкова се съгласувате с разума на настройчика, че напълно се схождате с него по възгледи, то у вас се появява единен разум и вашият разум получава подкрепа от разума на настройчика. Впоследствие, ако вашата воля заповядва да се изпълни и осигурява изпълнението на решението на този нов обединен разум, то благодарение на вашите решения до личностната воля на настройчика постига личностно изражение и в това, което се отнася до тази конкретна дейност, вие и настройчикът ставате едини. Вашият разум постига хармония с божествеността, а волята на настройчика придобива личностно изражение. 1.1.0.2.6.1205.4 В интелектуално отношение вие се приближавате към емурантийния тип битие в тази степен, в която осъзнавате това единение. Емурантийният разум е термин, който обозначава същността и съвкупността на сътрудничещите си разуми, имащи различна материална и духовна природа. Следователно емурантийният интелект означава двойствен разум, съществуващ в локалната вселена и подчиняващ се на единната воля. В случая със смъртните това е такава човешка воля, която става божествена благодарение на отъждествяването на човешкия разум с разумното начало на Бога. 3. Сътрудничеството с настройчика. 1.1.0.3.1.1205.5 Настройчиците участват в свещения и величествен вековен замисъл, те са въвлечени в едно от висшите дела на времето в пространството. И колко голяма е тяхната радост, когато вашето сътрудничество им позволява да ви помогнат в кратката борба във времето, докато продължават да решават своите по-значителни задачи. На вечността. Но обикновено, когато вашият настройчик се опитва да общува с вас, неговите послания се губят в материалните водовъртежи, възникващи в енергийните потоци на човешкия разум. Само рядко вие улавяте ехо, слабо и далечно ехо, на божествения глас. 1.1.0.3.2.1205.6 Успехът на настройчика в превеждането ви през смъртния живот и осигуряването на вашето спасение зависи не толкова от теориите, върху които се строят вашите вярвания, колкото от вашите решения, от целеустремеността ви и от непоколебимата ви вяра. Всички тези атрибути, присъщи на растежа на личността, стават могъщи фактори на вашия прогрес, тъй като те спомагат за сътрудничеството с настройчика, те ви помагат да прекратите своето противодействие. Настройчиците на съзнанието постигат успех или, както изглежда, търпят поражение в своите земни начинания точно в същата степен, в която на смъртните се отдава или не се отдава да следват плана, съгласно който те са длъжни да преминат възходящия път за развитие и да постигнат съвършенство. Тайната на спасението е скрита във висшето човешко желание да станеш подобен на Бога, а също така и в свързаната с това желание готовност да правиш всичко това и да бъдеш всичко това, което е необходимо за окончателното удовлетворяване на това всепоглъщащо желание. 1.1.0.3.3.1206.1 Когато говорим за успех или неуспех на настройчика. Имаме предвид продължаването на живота на човека. Настройчиците никога не претърпяват поражение, те са божествени по същество и победоносно завършват всяко свое начинание. 1.1.0.3.4.1206.2 Аз не мога да не отбележа, че множество хора посвещават маса време и умствена енергия на глупости и почти напълно изпускат от внимание по основните реалности, изпълнението на вечното значение, същите тези дела, които спомагат за създаването на по-хармоничен работен съюз с вашия настройчик. Голямата цел на човешкото съществуване е постигане на съзвучие с божествения вътрешен настройчик. Великото постижение на смъртния живот е постигане на истинска и отзивчива преданост към вечните цели на божествения дух, който търпеливо чака и се труди във вашия разум. Но посветеното и целеустремено усилие, насочено към реализацията на вечния път, никак не противоречи на веселия и радостен живот, на успешната и достойна кариера на Земята. Сътрудничеството с настройчика на съзнанието не влече след себе си само изтезания, мнимо благочестие или лицемерно и умишлено самоунищожение. Идеалният живот е животът в преданото служене, а не в тревоги и страх. 1.1.0.3.5.1206.3 Объркването, смущението, дори обесърчаването и обезкуражаването незадължително означават съпротива срещу ръководството на вътрешния настройчик. Такива отношения понякога могат да означават отсъствие на активно сътрудничество с божествения наставник и за това са способни до някъде да забавят духовния прогрес, но подобни интелектуално-емоционални трудности не оказват никакво влияние върху несъмнеността на спасението на позналата Бога душа. Само едното невежество не може да попречи на продължаването на живота, точно както и предизвиканите от смущение съмнения или породената от страх неувереност. Само съзнателната съпротива спрямо ръководството на настройчика може да възпрепятства спасението на еволюиращата безсмъртна душа. 1.1.0.3.6
1206.4, вие не трябва да се отнесете към сътрудничеството със своя настройчик като към строго съзнателен процес, тъй като той не е такъв, но вашите мотиви и решения, вашата предана целеустременост и висши желания действително съставляват реално и ефективно сътрудничество. Вие сте способни съзнателно да се здобиете с по-голяма хармония с настройчика за сметка на следното. 1.1.0.3.7.1206.5.1. Решението да отговаряте на Божественото ръководство, искреният стремеж да положите в основата на своя живот най-висшите представи за истината, красотата и добродетелите и след това да съгласувате тези божествени качества посредством мъдростта, поклонението, вярата и любовта. 1.1.0.3.8.1206.6.2. Любовта към Бога и желанието да станеш такъв като Него е истинско признание на Божественото бащинство и любвеобилното поклонение на Небесния Отец. 1.1.0.3.9.1206.7.3. Любовта към човека и искреният стремеж да му служиш е беззаветно признание на братството на хората в съчетание с разумната и мъдра любов към всеки от вашите близки. 1.1.0.3.1206.8.4. Радостното приемане на космическо гражданство е честно признание за своите нарастващи задължения по отношение на висшето същество, осъзнаване на зависимостта между еволюционния човек и разкриващото се божество. Така се ражда космическата нравственост и се пробужда разбирането на всеобщия дълг. 4. Дейността на настройчика в разума. 1.1.0.4.1.1207.1. Настройчиците са способни да получават непрекъснат поток от космически съобщения, постъпващи през основните контури на времето и пространството. Те притежават свободен достъп до духовната информация и енергии на Вселените. Но могъщите заселници могат да предадат само малка част от тази мъдрост и истини на разума на своите смъртни подопечни поради отсъствието на природно сходство и липсата на ответно възприятие. 1.1.0.4.2.1207.2. Настройчикът на съзнанието постоянно се стреми да окаже такова духовно въздействие на вашия разум, че да развие вашата емурантийна душа. Но самите вие почти никога не осъзнавате тази вътрешна опека. Вие сте напълно неспособни да различите плодовете на вашия собствен материален интелект от тези, които са следствие от съвместната дейност на вашата душа и настройчика. 1.1.0.4.3.1207.3. Някои неочаквани мисли, умозаключения и други мислени образи са понякога преки или косвени резултати от дейността на настройчика, но по-често от всичко те представляват внезапно. Проявяване в съзнанието на идеи, формирали се в дълбините на разума, което е естествено и ежедневно проявление на нормалната и обикновена психическа функция, присъща на контурите на развиващия се животински разум. За разлика от тези продукти на подсъзнанието, откровенията на настройчика се проявяват чрез сферата на свръхсъзнанието. 1.1.0.4.4.1207.4. Доверете на настройчика всичко, което се отнася до разумната дейност и се намира отвъд пределите на рутинното съзнание. В надлежното време, ако не в този свят, то в обителските светове, те подробно ще се отчитат за своето служене и в резултат ще разкрият тези значения и ценности, които са били поверени на тяхната опека и съхранение. Ако вие съхраните живота си, те ще възстановят всички истински ценности на човешкия разум. 1.1.0.4.5.1207.5. Съществува огромна пропаст между човешкото и божественото, между човека и Бога. Орантийските раси са толкова подчинени на електрохимичната регулация, толкова напомнят животните в своето ежедневно поведение, толкова са емоционални в своите обичайни реакции, че на наставниците е изключително трудно да ги водят и направляват. За вас са толкова нехарактерни смелите решения и преданото сътрудничество, че пребиваващият във вас настройчик смята за практически невъзможно да общува непосредствено с човешкия разум. Даже тогава, когато му се отдава да покаже на еволюиращата душа проблясъка на нова истина, духовното откровение често до толкова ослепява съзнанието, че предизвиква спазми на фанатизъм или довежда до друго интелектуално сътресение с катастрофални последици. Много нови религии и странни учения възникнаха от неуспешни, несъвършени, неправилно изтълкувани и изкривени съобщения на настройчиците на съзнанието. 1.1.0.4.6.1207.6, както свидетелстват архивите на Йерусалим, в течение на много хиляди години във всяко ново поколение се появяваха все по-малко същества, способни благополучно да взаимодействат с самодействащите настройчици. Такова положение предизвиква тревога и надзиращите личности на Сатания приветстват предложенията на някои от вашите непосредствени планетарни наблюдатели, предлагащи да вземат мерки за развитие и съхраняване на висшите духовни типове орантийски раси.